to si spravíme. Osemnaesta glava. Откровение от Иоанна. Неоткровение. Евангелие от Иоанна. Благодаря, пан. Добре, че си имам тук панчо да ме поправя. Като каза това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Хедрон, дето имаше градина, в която влезе сам той и учениците му. А това място знаеше Иуда, който щеше да го предаде, защото Исус често се събираше там с учениците. Тогава Иуда, като взе една чета войници и слуги от първосвещениците и фарисеите, дохожда там с фенери, светила и с оръжия. А Исус, знаеки всичко, каквото щеше да стане с него, излезе и ми рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Исуса Назарянина». Исус им каза: «Аз съм». С тях стоеше Юда, който го предаваше. И като им рече: «Аз съм», те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попитах: «Кого търсите?» Те рекоха: «Исуса Назорея». Исус отговори: «Казах ми, че съм аз. Ако мене търсите, тях оставете да си идат. За да се сбъдне словото, казано от него: от ония, които си ми дал, никого не погубих. Аз имам Петър, който имаше нож, и измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Името на слугата беше Мал. Но Исус рече на Петър: «Тори ножа си в ножницата, да не изпия ли чашата, която ми е дал Отец?» Тогава четете хилядникът и слугите юдейски хванаха Исуса и го вързаха. И отведоха го първо при Ана, защото той беше тъс на Каяфа, който през нея година беше първосвещеник. А Каяфа беше оне, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да погине за народа. След Исуса вървяха Симон Петър и другия ученик, и той ученик беше познат на първосвещеник и влезе с Исуса в двора първосвещеников. А Петър стоеше вън до вратата. Другият път ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе да говори на вратарката да въведе Петър. Тогава слугината вратарка каза на Петър: «Да не си ти от учениците на този човек?» Той отговори: «Не съм». А робите и слугите бяха си наклали огън, понеже беше студено и стояха да се грееха. Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеника попита Исуса за учението му и за учениците му и за учението. Исус му отговори: «Аз открито говорих на света. Аз винаги съм получавал синагогите и в храма, дето отвред се събираха юдеите. И с Кришум нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай ония, които са слушали. Що съм им говорил? Ето, те знаят, що съм говорил». Когато той каза това, един от слугите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исуса и рече: «Та ли отговаряш на първосвещеник?» Исус му отвърна: «Ако говорих зле, докажи злото. Ако ли добре, защо ме биеш?» Тогава Ана го прати вързан при първосвещеник Каяфа, а Симон Петър стоеше и се грееше. И рекоха му: «Да не си и ти от неговите ученици?» Той се отрече и каза: «Не съм». Един от слугите първосвещеникови, сродник на оногова, комуто Петър бе отрязал ухото, казва: «Не те ли видях аз в градината с него?» Петър пак се отрече и този час петел пропля. Поведоха Исуса от Каяфа в преторията. Беше заран и те не влязоха в преторията, за да не се осквернят, да могат да ядат Пасхата. Тогава излезе Пилат при тях и рече: «В какво обвинявате този човек?» Отговориха му и рекоха: «Ако той не беше злодеец, не щехме да ти го предадем».
Пилат им рече, вземете го вие и го съдете по вашия закон. Юдеите му рекоха, нам не е позволено да убием никого. За да се сбъдне думата Исусова, която беше казал, когато даваше да се разбере от каква смърт, щеше да умре. Тогава Пилат пак влезе в преторията и повика Исуса и му рече, ти ли си юдейският цар? Исус му отговори, от себе си ли говориш това или другите казаха за мен? Пилат отговори, та аз юдеен ли съм? Твоят народ и първосвещениците те предадоха на мене. Какво си сторил? Исус отговори, моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, моите слуги щяха да се борят, за да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. А Пилат му рече, ти цар ли си ти? Исус отговори, ти казваш, че съм цар. Аз затова се родих и затова дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всякой, който е от истината, слуша гласа ми. Пилат му рече, що е истина? И като каза това, пак излезе при юдеите и им рече, аз не намирам никаква вина у него. Но у вас има обичай да ви пускам едного за Пасха. Желаете ли да ви пусна цара юдейски? Тогава пак закрещаха всички, казвайки, не него, а Варава. Варава пък беше разбойник. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за днешния ден, че имаме възможност да събираме Твоето име, да Те хвалим, да Ти се покланяме, да се получаваме и да дойдем с нашите просби, молитви, прошения и благодарения. Молиме Те, Господи, помогни ни да приемем с пълна сериозност всичко това, което четеме, защото това са думи на вечен живот. Ние Те молиме, Господи, да ни помагаш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, защото се появиха и много фалшиви учения и учители, които се стараят да ни отклонат от чистото и пълно Евангелие, за да слушаме тяхните мнения и техните доктрини и учения. Пази чадата си, Господи, пази стазато си от болците, облечени в овчи кожи. Молиме Те да ни опазиш от всяко зло. Отвори ума ни сега да разбираме Писанието. Изпълни ни със силата си и дай ни благодат за говорене, за слушане и за молитви, за изцерение, защото мнозина тук са дошли и чакат освобождение и изцерение от Теб, Господи. Алелуя! Изпълни желанията на сърцата им. Помилвай ги, Господи. Молиме Те, бъди между нас. Молиме Те, Душе Святи, Ти ръководи това събрание. Поклон на святото Ти име, Свят Тройца, един Бог в три лица. Амин. Това като каза, какво каза? Това е първосвещеническата молитва на Исус, за която Той говори пред Бог Отец за опазване, защита и помощ на Своите ученици и на всички, които ще повярват от Техното Слово. Тоест, отнася се и за нас. Какво им каза? Отче, тия, които си ми дал, желаят да бъдат с мене там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби преди свят да се състеде. Това желая Исус, всички от нея, които повярват, да бъдат там, където е Той. И да гледаме славата Му, която Той е имал преди да бъде създаден света. И така учениците отидаха отвъд Кедрон в градината, Гециманската градина, където Исус често отиваше да се моли. И там в градината има един камък, на който Исус е слагал раменете си и се е молил.
Има една такава картина. Исус в Гецсиманската градина, отстрани са дървета, един камък, той се моли, луната грее тая картина, мнозина от вас я имат. Това е мястото, където той отишъл отново и се пак да се молят там в градината. Ние като бехме с сестра ми, коленичехме, сложихме си ръцете на този камък, молихме се и аз усетих голямо присъствие и помазание. Това, което е писано, е истина. И какво стана? Дойдоха Юда, дойдоха слугите на първосвещениците и фарисеите, но Исус ги изпревари, за да помогне на Юда да се опомни и да се покая, защото някои казват: вашия учител, вашия Господ не е промислил за спасяването на един от ученици. Той можеше да му каже да не отива да го предава и да го спаси. И какво направи Исус? Исус не можеше да нарушава свободната воля на човек. Той не можеше да върже Юда, за да не го предаде. Той каза: един от вас ще ме предаде, един път, втори път. Казах ви, че един от вас ще ме предаде. Те се питаха един друг. И сега какво направи? Кого търсите? Исуса Назарянина. Аз съм. Аз съм. Всички видяха кой е, защо трябваше да отива да го предам. И затова и ние сега записваме всичко, та да не ходите някои информатори там и да клепат, а всичко това да го отворят там, които се интересуват и да видят какво говорим. И това каза Исус на фарисеите. Аз говорех пред всички, нищо скрушно не съм говорил и те знаят какво съм говорил. Питайте тях. И какво направи, когато удари му плесница? Удари му плесница, защото така не се отговаря на първосвещеник. А Исус се защити и каза: ако съм казал зло, докажи злото. Ако добро, защо ме биеш? Така и ние, когато ни бият, не трябва да бъдеме като... да стоиме като овце да ни бият, а да кажем: защо ме биеш? Кажи защо ме биеш? Защо ме затваряш? Защо ме хулиш? Кажи причината. Ако няма причина, защо го правиш? Защо го правиш? Вие знаете, че апостол Петър каза, че в 16 глава мисля беше, че всички може да го изостават, но той няма да го изостава. Исус му каза, че три пъти, докато пропеят петлите, той ще се откаже от него. Разбира се, тук евангелистът описва този случай, когато апостол Петър и предполага се, че е Йоан, са влезнали, са отишли на това място в дома на Ана Тъста. Ана е тъст на тогавашния първосвещеник Каяфа. И така там слугите се били наклали огън и се грели, но ученикът помолил вратарката да пусне апостол Петър да влезне. Тя го пуснала, но на вратата му казва: не си ли ти от неговите ученици? Не съм. И когато се грееха, пак го изобличиха: не си ли ти един от неговите? Не съм. И трети път: не те ли видях в градината някакъв родственик на този, на когото Петър отрязва дясното ухо, но тук не се описва, че Исус взема ухото и го залепи и това беше неговото последно чудо, което направи при хора. Разбира се, най-големото чудо е неговото лично възкресение. И тогава, може би се оплашил този човек апостол Петър най-после, отново трети път се отрече и петелът пропя. Заведоха го при Пилат.
в преторията, но те не плезнаха да не би да се осквернат. Ето това лицемерие. Ще ядат паска утре и предават един невинен човек на смърт и няма да влезнат там в преторията, защото като влезнат там ще се осквернат. А това, че предават невинен, това не ги осквернат. А знаете какво е писано в закона им? Какво Господ мрази? Много мрази Господ оня, който оправдава виновен и оня, който обвинява виновен. Невинен. И двете неща Господ ги мрази. А те какво направиха? Какво направиха накрая? Пусни ни Варава. Обвиняват престъпника. Него какво да го правим? Разпани го. Да бъде разпнат. И после казват, ама какво сме виновни ние? Какво направихме? Ми това направихте. Избрахте престъпника, а осъдихте виновния. За съжаление, тия неща в живота на човечеството се повтарят много пъти. Много често невинни хора са били осъдени, а виновни са били пуснати, защото така са искали човеците. Но ние знаем, че Божията справедливост и възмездие идва винаги върху тия, които осъждат невинни човеци. Рано или късно ще се стовари Божия гняв върху тях. Както и ония, които оправдават виновни. И затова може би ние се молихме за един съдя и го питам, осъждал ли си невинни? Не, никога. Оправдавал ли си виновни? Не, никога. Ако е така, Господ ще те помилва. Но ако е обратно, да се молиме днеска и нощеска, нищо не е да стане. Ако е обратно, нека да чуят всички съди. Пилат каза, че не намира никаква вина в този човек. Не намира никаква вина. Обаче въпреки това, че не намира вина, го предаде на разпятие. И ние четем следващата глава само един стих. Тогава Пилат хвана Исус и го бичува. Хвана невинния и го приви от бой. И го бичува. Данте Алигери е поставил Пилат в ада, където си мие ръцете и по ръцете му капе кръв. Мие ги и капе кръв. Защо? Защото кръвта не се измива с сапун, не се измива с нищо, освен с друга кръв. Освен с друга кръв. Затова ония, които проливат кръв, трябва да си дават сметка, когато дръзват да го направят. И затова Исус предупреди апостол Петър, служи меча в ножницата, защото на друго место, в друго Евангелие, казва, който се залавя за меча, от меча ще погине. Бех в Кипър, ме поканиха турци, повярвали турци, в Кипър, в един дом събраха се около 20-30 души и най-стария казва, нали аз им говоря за Божията справедливост, че Бог е справедлив, че Той ще ни дири сметка, в закона е писано, в Корана е писано и в закона е писано, че Бог ще дири сметка от ония човеци, които не искат да слушат Исус. Които не искат да слушат Исус. Ще ни дири сметка. А най-възрастният казва, о, извади един меч и казва, аз с това раздавам справедливост. И беше ударил някакъв племенник и го наранил и племенника му каза, защото си луд и ненормален. И аз се обърнах към него и казвам, знаеш какво пише в Евангелието? Какво? Който се залавя за меча, от меча ще погине. Ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. А, много хора са убивали и кръвта им не е била пролята. Пролята е, бъди сигурен. Ако не, неговата на внука му или на правнука.
но кръвта ще бъде пролята. Има само едно условие. Човека, роднините, потомците на убийца да се покаят. Няма друг начин. И да приемат жертвата на Исус. Тогава ще им се простат и те няма да пострадат. И затова повтарам да говоря и говоря, нека ме чуят, особено тия от КАТ и от полицията, правят огромни средства, усилия, не знам какво правят там, какви глоби ще правят, за да намалят 50% смъртните случаи по пътищата. Няма да станат. Няма, от 25 години го правят и всяка година казват, че ги намалят на 50%. И не ги намаляват и те си стоят 1000, 1100, 1200. Това е. Защо? Ами защото потомците на убийците не искат да се покаят. Това е много просто. А те трябва да кажат, обичам, почитам. Дядо ми, баща ми, ако той е такъв, но се отричам от греховете му, беззаконията му, престъпленията му, отричам се. И няма да плаща. И ще бъде жив и здрав. Това се иска. Но те не искат да повярват. Те не искат да се покаят. Аз съм го казал този пример. Дойдох от дома две сестри. И едната каза, аз съм болна, мъжът ми е болен, децата ми са болни, внуците са ми болни. Кажи ми какво да прави. Тая сестра е християнка, новородена, кръстена Святия Дух, 50-ната църква и всичко е болно. Другата жена ми извика да отиде в кухнята и ми каза, тая християнка е толкова добра и благочестива, аз съм студентка, нито плащам квартира, нито консумативи, храни ме, при нея спа, живее и така нататък. Но, когато сме заедно в кухнята, един властен глас ми говори и вече усещам, че ще ме обладае. И казва, вземи ножа и го забий в гърба на хазайката. И не мога да се отърва какво да правя. Върнахме се там, имаше един брат, беше ги довел, и им казвам, трябва да се отречеме от наследствените грехове на родители и прародители и Господ ще ви освободи и ще бъдете и царени. Ето, предлагам ви този мирен договор. И така започнахме да се отричаме по мирния договор. Когато казахме, обичам и почитам родителите и прародителите до трета и четвърта рода, втората жена скочи и извика, свободна съм, освободена съм, усетих свободата. И така ние продължихме да се молим, т.е. да се отричаме напълно по мирния договор и застанахме на молитва. Тогава аз видях едно видение, че пред мен, точно пред вратата на тая жена, която са болни, се отвори една такава плоча. Отвори се пред вратата и отдолу съсирена кръв. Голямо количество съсирена кръв. И казвам, сестро, в родата има кръвнина. И тя казва, баща ми беше чистач на партията. Партията тайно осъждаше някой на смърт и той тайно трябваше да го ликвидира. Тогава другата жена се обади и каза, и моят дядо беше същия. И моят дядо беше същия. Молихме се и тогава мъжа, който беше с тях, каза, аз имах едно видение, че втората сестра
Намираме се в един стадион, като стадиона Левски, и тя бега по пистата. Но я гони една река от кръв. И вълната вече я застигва. И когато тя каза, отричам се от делата на дядо ми, тая река от кръв влезна в стадиона, в тревата, там се отвори един отвор и кръвта изтече в земята. И тогава, точно тогава тя скочи и каза, освободена се. Другата жена обаче прие формално мирния договор. Тя посещава 50-та църква, там беха казали и са изказали 50-те, че това е глупост, това е мирен договор, какви са тези договори, има си Слово Божие, има си завет, какъв договор. След молитвата младата жена беше радостна, другата обаче беше отчаяна. Отидаха си, веднага няколко дни след това мъжа и почина, тя се разболя, не може да ходи, деца болни, внуци болни и така остана. Какво се случи? И тя се отрече по мирния договор, но в сърцето си не се отрече. Тя се отрече формално. Изговори думите, обаче сърцето си остана там. Тя не е виновна, баща е виновен. Ако тя беше се отрекла, целият дом щеше да бъдат и царени и спасени. Обаче тя се отрече формално. И затова ви казвам, чух глас от небето, който каза, който от сърце се отрече по мирния дом и го приеме, ще бъде и царен от всякаква болест и рака. Който обаче го приеме и се отрече формално, няма да получи никой царен. Формално. Кво значи формално? Само устата говори. А това формално се отнася, когато ние изповядаме вярата. Дали само с устата си говориме? Дали само с устата вярваме? Или вярваме и със сърцето? Дали вярваме със сърцето? Защото да не се случи, и апостол Петър много вярваше. И всичките апостоли вярваха. И казаха, сега разбираме, че ти си син Божий, няма нужда никой да те учи, че ти си пратения от Бога Спасител. Сега разбираме. Сега разбират. И веднага, след като арестуваха Исус, всички се разпръснаха. Какво направиха? Дезертираха. Дезертираха. Думата дезертира означава изоставям. Буквалният превод е изоставям. Тя най-много се употребява в армията, когато войника напуска поста си или напуска там, бяга от задълженията си, дезертира от задълженията. Това дезертиране, за съжаление, напоследък се явява в много християни, което е причина за много отклонения и за гибелта на много християни, които заедно с Библиите ще се намерят в огненото езеро. Защото проповядват, не знаят какво проповядват. Ние бехме при една сестра тази седмица, сестра Цецка, тук ли? Да. Нали видя в какво дередже? Нейният брат казва, тя се прави. Прави ли се? Тя се прави на болна, вика. Ние не може трима души да я обърнеме, тя се прави на болна. Но тая мила сестра е попаднала на учители, между които са, защо да ги крием, Пламен Цолов и брат Станислав. И нейната къща е пълна с книги за финансовия просперитет. Финансов просперитет. И тя ни даде там две торби с книги и ги свърлихме. И след това ми се обажда по телефона. Кажи на Димчо, че ви предавам на полицията 3 години затвор, ако не ми върнете книги. Но пищи да се върнем пак, да отидем да ви помогнем. Каква е схемата? Даваш десятък и дарение.
примерно, да, 100 лева. И пишеш една мантра и казваш, давам тия пари да бъдат употребени за благословението на онзи, който има нужда, но тия пари да ми се върнат 10-кратно и 100-кратно. Да отидат във Вселената и да дойдат от богатството на Бога и да ми се върнат. А некои мантри пише даже колко да му се върнат. 3000 евро и 10 000 лева веднага да му се върнат на тоя, дето дал дарение. И дават хората дарения, дават дарения и пастирите си правят хотели с техните дарения, купуват си самолети, купуват си лимузини и милите сестри и братя, които са захапали въдицата на финансовия просперитет, дават, дават и чакат да им се върне. Няма да им се върне. Тая сестра е закъсала 5700 лева за парно. От 6 месеца не си е плащала тока. Спрели се и тока. Водата не е платена. А там Теленор не си е платила за телефони. И чака сега да и се върна стократно и хилядократно това, което е дал. Няма да се върна. Няма да се върна. Какво представляват тия учители? Какви са тия учители? Какво правят? Ограбват. Ограбват простичкия народ. Тия. Кой? Имам една нужда. Сина ми се намеря в болница. Нови иска. Какво? Ако може да ми помогне в църката с 3 лева, пътя е 3 лева. Кой? Какво иска? При сина ми утре ще ходим 3 лева, за да го приготвя. Ако има някой в църката. Какво ако има? 3 лева. 3 лева ми трябва. 3 лева ти трябва? Да. Абе, дайте и 3 лева, аз у мене нямам. Един сандвич, друго нищо. Дай 3 лева да се. Да не ни прекъсва. Чухте ли ме за финансовия просперитет? Ако имате такива книги, изфърлете ги от дома си. Няма да стане. Няма да стане това, което го проповядват. Господи, ще ти дам 100 лева дарения, но искам 10 000 да ми ги върнеш. Даже в тия мантри пише, парите, които изпращам да обиколят Вселената, и да ми се върнат 10-кратно и милионократно. Не 10-то, а милионократно. И тия хорица биват лъгани, мамени. Защо? Защото не искат да четат това слово. Искат да слушат доктрини на човешки, на хитреци, които ги обират. И сега разбирам аз защо Господ ми каза. На вашите събрания никакви дискуси, никакви десятъци. Никакви десятъци. И тук те не могат да виреят тия проповедници, защото не се събират дискути и десятъци и няма да пращаме такива мантри да ни се върне 1000-кратно и 1000000-кратно. И тия неща, които са ги написали, ги повтарят по 100 пъти, да им се върнат. Няма да им се върнат. Нема да ви са ограбени сте. Сега, некои от вас знае ли какъв е редът тази жена, ако може да й помогнем да я приемат в хоспис, защото тя е тежичка, ние трима души не можахме да я обърнеме. А в тия хосписи те си имат и условия да ги преобръщат, да ги да им пустилат. Знае ли некои, има ли информация? Каква е цената? Кажи се. Скъпи, аз съм жени, беше за известно време след като получи инсулт. 900 лева беше на месец. 900 лева е само за един месец. А има и другите, които... 900 лева? Да, другото, което го върява. Вътре идва храна, памперси, идва и... В това влиза храна, памперси? Да, идва физиотерапевт, който... И загрижи. Обаче добре. Имаше на едно друго място, беше 1200, обаче без памперсите, без физиотерапевт. Не, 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 общо всичко да бъде. Така че обаче това се намира в Голландия. Много те моля да ни свържеш с този
хоспис, за да можем да видим какво да се направи за тази. Кажи, брат Джо. Стефан, ако искаш се свържи, той работи към един хоспис, обаче мисля, че са към католическата църква. Ма няма значение, католическа, православна става. Стефан, той може да ти каже да има приказ. Ами добре, ще се свържим. Ами тая жена е в покаяно състояние. Ако бъде оставена така, няма нищо друго да стане, освен да умре. А има ли кой да я плаща? Нищо, няма кой да я погледна. Брат е заминал за чужбина, пътува, тя лежи и идва там някаква жената и сменява памперсите, тя я плаща по 20 лева, но тя няма пари. Нали, тия 20 лева, тия пари ги дават брат и сестри. Да се помогне на тая сестра. Нали, тя ми се обади с нощи. Брат Петре, моля ви се, изпрати един добър самарянин. Нема ли между вас един добър самарянин, бе? Това са и думите. Налегло съм, прибита съм, излъгана, измамена, ограбена. Ограбена! Финансовия просперитет. Ето ви финансовия. Ето го резултат от финансовия. И няма да е само тя. То ще има много такива. Добре. Сега ще се молим, аз ще прочета. Ако има въпроси към прочетеното слово, но гледайте да е с прочетено слово, да не се занимаваме, да се отвличаме на друго място. Това е, което чухме тук. Исус е арестуван, съден при Каяфа, пратен при Пилат и Пилат казва, че един път, втори път, че е невинен, но в крайна сметка пусна Варава, а Исус го предаде на смърт. Защото се побоя от тълпата, побоя се от заплахите на правосвещениците и нека внимават управниците, когато съдят или съдиите, дали ще се съобразят с тълпата. Дали се съобразят с тълпата, защото аз бех ученик, дете, когато ни караха да ходиме там и да викаме смърт на Трайчо Костов. Аз мен са ме карали да викам смърт, аз не съм викал. Но караха децата да викат смърт на Трайчо Костов. И съдиите се съобразиха с тълпата и го осъдиха на смърт. И горко на тия съди. Горко на тия съди, които се съобразява с тълпата, какво вика и крещи. Така, ето ги, казвайте, ако има... Да, кажи, брат. Чакайте, да ви... Иван, ти с синодалната Библия си. Да, кажи. Пилат пита Исус, ти ли си царя юдейски? И Господ опита, от себе ли си говориш и някой ти каза? А Пилат му отговаря, тук не ми е ясно как отговаря, че аз от юдея ли съм, твоят народ и главни свещеници, те те предаваха на мен. Какво си историята? Тоест, те главни свещеници и юдеите няма да бъдат цар юдейски. Значи, нещо има тук в Пилат му е вложено, да каже царят юдейски. Ами... Къде го е научил да каже царят юдейски Пилат? Ами, научил го е от това, че на Пилат му казва, че той се прави на юдейския цар. И че те, ако го осъдиш, само че не тук е писано, ако осъдиш, не си приятел на кесар, защото той се прави на цар. Нали, той се прави, Исус се прави на цар. И затова Пилат написа, заповяда една табелка, нали, той е юдейският цар на три езика. А те му казаха правосвещените. Не пиши той е юдейският цар, а пиши той е... Не, една дума не мога сеща думата. Точно, но който се прави на юдейският цар. Значи, той е лъжливият юдейски цар. Така че, има и предвид, че не всичко, трябва да прочетем и четирите Евангелия, за да се вземе
за съдята му, за да сме наясно. Тук не го казва, но е така, той знае правосвещениците и го наклеветиха, че той се прави на юдейски цар. Но край на края, той не го нарича лъжив юдейски цар? Той директно не го нарича юдейски цар, той пита, ти ли си юдейски цар? И затова Исус какво му отговори? Ти казваш. От себе си ли говориш това или другите казаха за мене? От себе си ли? Еми други му казаха. Други му казаха за него. И втория път отново го пита. Отново му отговаря. Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, моите слуги щяха да се борят, за да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. Така че, какво каза Исус? Абе, моля ти се, не прекъсвай службата. Не прекъсвай службата. Не се намираш на пазара. Айде. Престанете с тия номера. Може да отидеш в Александър Невски да прекъснеш, той чакай да кажа нещо. Какво ще кажеш? Какво ще кажеш? Може ли това може? Не може. Докато трае службата, тук не може. Ще изядете шамарите. Защото тук има ангели. Тук е Святия Дух. Тук е Господ. И вие си правите какво си искате. Тук не е пазар. Разбрахме ли се, брат Христо? Да, да. Добре. Все пак той каза истина. 23-та. А, така. Намерихме това, че развръщава народа, забранява да се дава на кръста и казва за себе си, че е помазан в цар. Това което фарисеите и съдиите от Синедриона докладват на Пилат и защото ти ли си цар. Въпросът е, че той го нарече това, което е. Един момент. А Исус се изправи пред управителя и управителят го попита и рече: ти ли си юдейския цар? А Исус му отговори: ти казваш. И когато го обвиняваха първосвещеници и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му каза Пилат: не чуваш ли за колко работи свидетелство против тебе? Против тебе. Значи сега ще видим още на едно место. А Исус отправи пред управителя Пилат. Търпение. Марка 15:2. Веднага заранта правосвещениците, състарите, книжниците и целият Синедрион направиха съвещане и като вързаха Исуса, отведоха го и го предадоха на Пилата. Пилат го попита: ти ли си юдейския цар? Той отговори и му рече: ти казваш. А правосвещениците го обвиняваха много неща. А Пилат пак го попита и каза: нищо ли не отговаряш? Вижда колко работи и свидетелстват против тебе. За много неща, но Исус нищо не отговори. Тъй, че на Пилата беше чудно.
За тия много неща са го обвинили, че е юдейски цар и на друго место са го обвинявали, че ако той, сега ще видим и на друго место, Марка, Лука, че между другото всичките тия неща, които го обвиняваха и че той се прави на юдейски цар. И като излезе вън така, човеците, които държаха Исуса, ругаеха го и го биеха. И като се позабулиха, удряха го по лицето и го питаха, пророчи, който удари. И много други хули казваха против него. А щом се съмна, събраха се старите народни първосвещениците и книжите и го въведоха в Синедриона. Ако си ти Христос, кажи ни, той му отговори, ако ви кажа, няма да повярят. Ако пък и попитам, няма да ми отговорите, нито ще ме пуснете. От сега Син човешки ще седне отдясно на Божията сила и всички реку. И тъй, ти ли си Син Божий? Той му отговори, вие казвате, че съм аз. И те реху, какво свидетелство ни трябва още вие? Сами чухте от устата му. И тук не го дава за това обвинение, но трябва да го има. Чакайте да има. На първостепенните началници седмия бех в храма. Еми, брат Христо, ще го намерим и допълнително ще... Да, ще ти кажа точно къде е бил обвинен, че е юдейски цар. Добре. Други? Сега. Братя и сестри, моля ви да се помолим на Господа да привлече съпруга ми Станислав и синовете ми Огнян и Петър, благодаря ви, сестра Мария. Подкрепете ме в молитва за духовно и физическото ми царение Гергин. Ще се молим за Гергин, имаме го. Братя и сестри, да се молиме Бог да доведе до покаяние една жена Танчето, която е в лошо духовно и физическо състояние и да я изцери от рак на белия дроб. Трябва да повярва. Ако иска да я изцери, трябва да повярва. Няма да стане без вяра. Ние постоянно си говорим за тия работа. Носите болни от рак, питайте ги вярващи. Искаш ли да се молим за теб? Няма да стане, само се губите време. Исус няма се откаже от думите си. Който не вярва е вече осъден. Край. Който не повярва е осъден. И на тия болни ги питайте, искаш ли да се помолим? Вярваш ли, че Господ може да те изцери? Не вярвам. Ще умре. Не вярвам. Ето аз съм свидетел на такива хора. Отиваме при теб, питаме ги. Вярваш ли, че Господ може да те? Не вярвам. Ей, какво се молим за ги? Нема да стане. Ама Господи, въпреки ти можеш. Ама Той всичко може. Той може да възкреси мъртви, но не може да се отрече от думите си. Защото ако го направиш, излезе, че лъже. Ще излезе, че той лъже. Няма да стане. Да се помолим на Бога да се смили за болните. Ани, проблеми с главата. Валя, нямат диагноза. Веско, на хемодиализа, да ги изцери. Те вярват в Бога. Те вярват в Бога. Ще се молим и Господ може да даде победа. Слава на всемогъщия Бог за милостта му. Благодаря му от сърце, че избавя сина ми Диан от ямата на тъмнината, в която беше и му се върна желанието за живот. Нека се молим за пълно възстановяване и целението на дух, душа и тяло. Да се молим и за брат му Жерар,
да се изцелят ушите му, да няма шум и да чува добре. Също за майка му Маринка да се покае, да бъде изцелена. Бог да ви пази и да ви благославя. Амин. Брати и сестри, да не бъдем осуетена Божията воля в съдебното решение, което искам да излезе. Амин. Ваша сестра. Има психични причини, които ми пречат да уча, да се молим да изчезнат. Да бъде осуетена Божията воля. Да не бъде осуетена. Се молим да не бъде осуетена. Брат Петре, да не се чете в събранието. Да не се чете в събранието. Има ли тук някой, ние си говориме, молиме се, а те си четат вестници или нещо друго. Явно сестрата е забелезала такова нещо и праща една малка сумичка за този човек, който е с 100 лева, ще му ги пратим. Добре, а тук има още. Да се молиме за брат Георги и семейството му, майка ми Мария. Амен за задумяване. Господ да ме срещне с правилната подходяща жена и за нормализиране на кръвната ми захар. Брат Александър, брати и сестри, нека да се помолим и за Мария, болна от Паркинсон, за пълно изцеление и възстановяване след падане по стълбите и за Деси в Германия за изцеление от причината за анемията и за подходяща за нея работа. Добре, сега следва да се молим за тия нужди, тук още за 116. Ако има някой, да, благодари на Бог. Първо, благодарение. Кажи. Аз искам лично да благодаря на Господ за синовете ми. Те са тук двамата. И специално да се помолим просто, нали, за Диан, защото това беше много зле просто. Това, което Бог направи, е огромно чудо според мен. Слава на Бога. Веднага след молитвата се молим отделно за тях. Нали? Ще се молиме по-отделно за тях. Да се помолим за спасението на Славка от Боримира. Да се помолим за наша родина, който години наред ни бие и изнудва за да му подаря имоти. Да му подаряваме имоти и ни бие. Какво да правим сега? Ако нашите роднини, брати и сестри, искат да им дадем имотите, Исус какво казва? Какво да направим? Да им ги дадем. Да им ги дадем. Нещата се възстановяват. Но е страшно. Но страшно е, когато ги вземат. На сестра ми къщата я вземаха и тя ми даде. Беха подкупили съди. Кои беха те? Едната беше кметица, другата беше жена на полицай и третата беше жена на партиен секретар и вземаха къща. И тя ми я даде. Напусна съда и я остави. И на трите им загинаха по един син. И на трите. И сега ние се молим да няма катастрофи по шосета. Еми загина тук до Бусманци. На шосета.
И на трите им загинаха по един син. И имат къщата на сестра. А по закон имаха право на 6% от къщата. 6%, не 60, 6%. Обаче на мене ми казаха, теб ще вкараме в затвора, те са трима властници. Ще те вкараме в затвора и ние ще докажем, че ти си отрова бащата. Разбирате ли нахалството? Е, земаха я, е сега пищат и ребят. Е, какво да правим сега? Сестра ми ли е виновен? Аз ли съм виновен? Разберете го това, ще пострада това е ваша родина. Ще изяде шамара и то много жесток шамар. Ако ми вземе имота, защо? Защото Бог е казал. На 50 години се обявява благословена Господна година. Всеки да се върне в наследството си или наследството на бащинията. Който не го направи, яде шамара. Това е. Яде шамара. Ето казва ми Доно Камарце, един тракторист му дали там за лично полза. Дават на една вдовица нивата, тя отива да си вземе нива, той казва марш от тука. Махай се! Тя седнала и реве на слога. След малко началника на гарата пали мотора, отива и казва на тракториста. Остави нивата, защото влака прегази сина ти. Влака прегази сина ти! Остави на вдовицата нивата. Разбрахте ли ми? А е, казва апостол Павел, да не се съдиме пред невярващите ние християни. Оставете се. Мен ме провали един. Вземах да гледам гъби и тоя направи така, че ми даде мицала. Чак зимата. Аз пролета съм приготвил лехите, всичко е годил, чак зимата и ме провали. И трябва да плата 1700 лева неустойка. Занесах 1700. Това си ми беха спестени пари, мислях да си купувам кола на времето. Занесах ги и ги дават. Ето ви пари. Качвам се в влака след един месец и като влезнах в купето, те казах, а, викам, какво е? Ой, знаеш какво стана? Нищо не знам. Еми това, дето ти изигра този номер, вчера влака го прегази на... Къде беше там? На Костелец. Затичал се да премине, идва бързия влак, направи го, какво има. Плати ги, 1700 лева. Не се радвам. Ама не може. Бог е справедлив и това дело ще го вземат тия дето, ще се молиме сега и съдиите и адвокатите ще направят далаверата и после тоя дето е спечелил, какво ще стане? Ще изяде шамара. Това ще стане, защото при Бога няма да се разминат тия неща. Не се разминават. Всеки да влезе в, освен ако ти сам желаеш. Нали, аз сам се отказвам от имот нивите на баща ми и ги препърлям на сестра ми. Тя да се занимава. Ама аз сам го желая. Разбрахте ли ме? Така че не се занимайте с тия имоти. Моля ми се, внимавайте. Ако искате вашия брат или братовчет да вземе нивите и му ги дадете, следва шамар на вашия братовчет, който не само тук ще изяде шамара, а може и да се събуди в ада. Макар че аз като се съгласихме там с къщата, сънувах сън, че дойде мой първи братовчет, който е покойник, но беше полковник от милицията на времето и каза, много си им дал, защо им дадохте къща? Защо? И вие разбирате ли какво сгрешихме ние? Със сестра. Дадохме им къщата и те загубиха синовец. Ако не бехме им я дали, нямаше да загинат. Но те не могат да го разберат.
сега синовете им да са живи. Обаче Исус казва, ако искат да ти вземат риза, дай им горната дреха. Това е, дай им горната дреха. И ще получиш повече от ниви и повече от имот. Ще го получиш. Има начин как да го получиш. Кази. А тези синове в ада ли отиват или в рая? Кой? Тези синове, които са загинали. От проклятие. От проклятие. Ами, ако те са били вярващи, ако се покаяли, например, единия син, който е вземал къщата и е платил на другите двама синове, е седнал на столбите и нашата съседка там го е видяла, че се е панал за главата и тя го попитала, бе, Колю, какво става с теб? Абе, какво ми трябваше тук да влизам в къща на хората ми? Откакто прекрачих прага, ме е заболела такава глава, че ще ми се пръсна главата. От лекар на лекар, от изследвания на изследвания и нищо не помага. Нищо не помага. Ето, той се разкаива. Какво ми трябваше да влеза в къщата на хората? И ако е извикал, милост Господи, ще влезне в ребето. Но кой е извикал, като чух другите, които са казали, каквото ни дадат, всичко ще вземем. Взимаш и заминаваш за ада. Взимаш и заминаваш за ада. Значи те са съучастни. Но самите те, майките, надявам се, че друго наказание няма да имат, защото за едно престъпление не може две наказания. Наказанието е загинал сина им. И след това ние сме виновни с сестра ми, защото сме набожни и сме ги клели и ги е настигнала клетвата, нито сме ги клели. Аз съм свидетел, когато изнасяхме багажа и там един комунист, член на партия. Абе, какво правите? Къде отиват? Ами, изнасям багажа тук на сестра ми. Защо? И защото вземаха къща. Кой бе? Еди, кой си? Господа ги обиеве, как посмяха да вземат къщата на вдовицата? Нали, сестра ми е вдовица. Господа ги обиеве, комунист, член на партия, той ги прокле, аз не съм ги прокле. Викам, млъквай, не искаме да става нищо, никакво зло не им желаем. Как не се побояха да вземат къщата на вдовицата? Господа се смили на тях, Господа... Това нещастие да ги накара тия жени да се опомнат, да свестат, да се покаят, да намерят Бога и да спасат душите. И да спасат душите. А Господ няма да ги съди тия момчета, дето загинаха, защото не са те, които вземаха, а бащите им и майките им. Кажи, брат. Да не се повиквам. Благодарим на Бога, че се смилява над сиромасите. Той слуша молитви за това време. Да ни пази от грипове и от всичко останало. Лично аз му благодаря, че ми снабдява нуждите. Да. Страхувам се някой път и се какво ще стане. Оп, топ дойде, който ми трябва да викаш ти. Даже за една така материална работа. Две години не мога да направя една машина, срамни позор за техник, обаче направих и тръгна за да работи. И моите нужди са все на области, Господи, изявай ги представам. Представам също така и нуждите на част от народа ни, онези сиромаси, които са с над 2 милиона българи, с под 200 лева доходи и които искат да работят, но не могат, Господа помогне. Амин. За тия, дето искат да работят, да промислят нашите управници, да им се намери подходяща работа. Управници, ти го продължи. Еми да намислят подходяща работа. Те мислят хората подходяща за всеки да се им се намери работа. Сега, искам да ви кажа, че миналия път някой е направил така едно нещо, убил го е и е писал, молете се за еди какво си. И вътре имало 10 лева. И аз тия бележки ги взимам, и ги отделях сутринта за горене. Понеже пише за Бог, за Христос и така нататък. И ги събирам в един плик и на село ги слагам печката и ги горе. И тая бележка ми се видя много тако и вътре пише 10 лева за тока на Булина ливада.
Не ги убивайте така, защото си от печката. Нали? Увили сте го, увили сте и аз съм го словил тук, айде да мина за печката и 10 лева ще да изгорят. Но пак Господ ме накара да, да ги проверя преди да... не само за това, а да ги проверя и дали има някой за молитва, които ги записах тук в този списък и сега ще се молиме малко по-продължителна молитва. Вас има всички тук, 116 души, ще се молиме Господ да ги помилва, защото вярвам, че не е без значение да кажем помилвай този човек, Господи, смили се на този човек. А след молитвата за Диян и за други, ако има, ще се помолиме, време имаме ми да се изправим и да се молим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, Исусе, че Ти се остави да те арестуват, да те бият, да те разпънат на кръста, да те плюват, да те унижават. Да, Господи. И всичко изтърпя заради нас, за да можем и ние, грешните човеци, да идваме при Тебе, да получаваме Твоята милост, да получаваме прошка на греховете, спасение на душите ни, но също така и царение на телата ни. Не идваме с тия, този списък от 100 и няколко души, за които редовно се молиме. Ние Ти благодарим за тия, за които си отговорил. И те са изцерени, освободени, решени са им проблемите, но има и други, които все още чакаме те да бъдат благословени и съвършено изцерени. Ето ние предлагаме тези нужди, които ги прочетах преди малко, ти ги знаеш преди още да бъдат написани. Господи, молиме Те да разгледаш тия бележки като писмени молби пред Твоя небесен престол и да отговориш според Твоята върховна воля. Нека бъде Твоята воля. Ние Те молиме за Мариан от Велико Търново, който е парализиран, който има големо подобрение, но Те молим за пълно изцерение. Молиме Те за брат Кънчо и за майка му, които от време на време идват при нас. Там, където са да ги помилваш, молиме Те за брат Тодор от Герман, който има главоболи на трапчеви мисли. Молиме Те за Петя, за съвършено изцерение на коляното и окото й. Молиме Те за Таня, освободи от депресията. Молиме Те за Надежда и Виктор. Молиме Те, Боже, това семейство им подари детенце. Молиме Те за Наско и Деси и за сина им Михаил в Германия. Открий причината, Господи, поради заболяването на майката Десислава. Молиме Те за Валерий, за дома и чадата му в Германия, за тримата му синове. Молиме Те за брат Методи и двете му дъщери в Съединените щати. Молиме Те за брат Георги и семейството му в щатите. Молиме Те за Димитър, Станка и Кирил също в Чикаго. Молиме Те за Никола, за домове, синове, снахи, внуци и съпругата му в Чехия. Молиме Те за Ана, Румяна, Мишо и Тодор. Молиме Те за Натка от Ловеч, депресирана. Господи, развържи, освободи от бесовете. Молиме Те за Петя и церището, видната жлеза. Молиме Те за Елия и церището, видната жлеза и премахни тежеста, която тя чувства в гърдите си. Молиме Те за Роси Ганева и церището, видната жлеза. Господи, я защити от враговете, които й пречат да учи децата на рождествени песни. Молиме Те за Йосиф, Калинка и дъщеря им и сина им и целия им дом от Балчик. Молиме Те за изцерението на Йосиф и Хилда в Израел. Молиме Те за сестра Юлия, Господи, бъди с нея от град Плевен. Молиме Те за сестра Сашка и целия им дом и за сина им в Плевен. Молиме Те за Петка и Елтъни от Добрич и за дъщеря и зети и за двете и внучета, близначките. Молиме Те за
Кристина и Емилия, болни от шизофрения и майки им Теменушки и баща им Никола. Молимете от за Антуанета болна. Молимете за Таня от Швейцария, восъщна змия около очите й. Молимете за Георги от Финландия, пази го от лоши приятели. Молимете за Данчо в Швеция. Молимете за Иво, Ана, Мери и децата й в САЩ. Молимете за Сашка и Райна в Канада. Молимете за брат Яни и целия му дом и чедата му в Канада. Милост за Степка. Има биполярно разстройство, смили се за нея и цария Господи. Молимете за Ана и цари от Паркинсон. Молимете за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Развържи Кирил от демона на хазарта. Молимете за Мери, Димитър и Иван. Молимете за Василена, за защита. Милост за Валерий, цари го и освободи го. Молимете за Стра Иванка и Ради в Гърция, помилвай ги и благослови ги. Милост за Цветан за съвършено изцерение. Милост за Василка за изцерение. Милост за Нина, Иван и Кирил за благословение. Милост за Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Милост за Хавина да си намери подходяща работа. Благослови баща и майки, баба и дядо и в Англия. Милост за брат Йор... за сестра Васка. Милост за брат Йордан за изцерение. Не за мъжа и другия Йордан. Тук ли? Ето. Милост за сестра Имела. Милост за Сарка. Милост за сестра Гинка. Господи, болът я краката и цария. Смили се за сестра Гинка. Докосни я и цария. Смили се и за нейния внук Димитър. Господи, освободи го от това, което го смущава. Милост за Кичка от Хасково, депресирана. Милост за брат Павел и сестра Теодора, смили се за тях, Господи, помилвай ги. Милост за Русица, Йоанна и Ангел. Милост за сестра Велка, нормализирай, Верка, нормализирай кръвното налягане, а Симеон го вразуми. Милост за сестра Здравка между нас. И цари слухай зрението й и премахни болките в кръста. Смили се, Господи, за брат Александър и цари го от диабета и заедно с Евгений, Павлина, Росен, Радостина и Ели промисли, Господи, да създадат семейство. Ти си сватовник. Срещни ги с подходящия човек. Молимете с сестра Цецка, Васил, Иво и Антуанет. Молимете за сестра Ваня, дъщери и зетиве. Молимете за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и дома му, и дъщерите, зетивете и внуците му. Милост за брат Панталей, Теменушка и Христо. Милост за брат Минко, дом и чадата му в Троян. Милост за Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел и Кристиан. Милост за Мария, дъщеря, син и внучка, освободи Радослав, Господи. Милост за брат Иван, сестра Мария, за Тервел и Йорданка. Милост за Георги, Теменушка, Петер, Алица и Петър. Милост за Йоанна и Кирил. Смили се на Ценка и Емил, вразуми го, Емил, Господи, и доведи го спасително покаяние. Милост за Яни, депресиран от Бургас. Милост за Цецка и Николай. Благослови Николай и промисли да си намери и той другарка в живота и да се е християнско семейство. Милост за Снежка, има проблеми с кръвносмилането и цари коляното й. Милост за Марта и Николай. Милост за брат Мариус и церение в Горна Оряховица. Милост за Степка, оперирана е във Варна. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му.
милост за Светлин, дома и чадата му, милост за Атанас, болен от шизофрения, милост за Бойка, дъщери, зетове и внуци, Николай след операцията Бесин, Господи е депресиран, помогни му да излезе от депресията, милост за брат Тодор, за пълно и царение и за дъщеря му, милост Господи стара, Парижка от Винен, която е и цари от рак, сега те молиме да я пазиш, Господи, да не се отклони от пътя на вярата. Милост за Виктор дома и дома, домът му и чадата му. Милост за Мария от Мексико и Сирия, духовно и физически. Милост за Виолета, за дома и родствениците й. Милост за Стефка, съпруга и децата й. Милост за Бойка Колева, за изцерение, за благословение и за подходяща работа. Милост за Цветелина и Валентина, за изцерение. Милост за Страбогина и за целия дом и чедата й. Милост Господи за брат Иван и сестра Пепа и децата им в Германия. Милост за брат Слави и Руми и за работата им в Германия. Милост за Маргарита, за здраве благословение на дъщерите. Милост за Снежана и Анелия, за съвършено изцерение. Молиме те за Анелия, Господи, освободи от това дявол, който я лъже, и нашата сестра Снежана и тя да бъдат между нас. Милост за Красимира, изцери и помилва я. Милост за брат Петър и майка му, Господи, върни брат Петър при нас и цари го. Милост за сестра Галя, дъщери, зетва и внуци. Милост за сестра Христина, за дома. За сестра Христина с стомашни болки и брат Георги. Милост за сестра Иванга от Етрополе. Милост за брат Никифор. Деменция, за Цветана, дископатия и болки в кръста и гръбнака. Милост за Лиляна, болно от шизофрения. Милост за Валентина и церени освобождение, за която ми говори, че е в окаяно състояние. Милост за Невена в Германия, има болки в гърба, кръста и зъбите. Милост за сестра Дона, благодарим ти, че и цари, сега и опази, Господи, употребявай в добрите. Милост за Снежанка, има болки в коляното. Господи, смили се за нея, благослови и помилвай я. Милост за Емилия, болна от шизофрения. Милост за Радостинка, щитовидната жлеза. Също те молиме и за Емилия, за изцерение от щитовидна жлеза. Сестра Елена, за съвършено изцерение след операция от рак. Милост за Димитър и Емилия, изцерение на очите и зъбите им. Милост за Мария, Паркинсон. Паднала е по стълбите, смили се за нея, Господи. Милост за Гергин. И цари сърцето му, високо кръвно, премахни главоболието и цари синозита му. Милост за сестра Розалия и Васил и царени освобождение на дъщеря им. Кристина, освободи от това демон, който измъчва. Смъмри го, бържи го и освободи я, освободителю на духовните роби. Развържи, освободи Кристина. Молиме те за Боримира, Цветозар, Християн и Ценка, молиме те за брат Христо и цари вените му, болките му и немощите му. Молиме те за сестра Нина и Радослав, опази я и на работното място и опази от всяко зло. Смили се за Кристина, освободи я от алкохола и цигарите. Смили се и за Доротея, освободи я също от цигарите. Молиме те, Господи, сега мини от глава на глава. От сърце на сърце и нека силата на изцерението да протече като поток, като божествена сила и да изцери и да премахне главоболия, изцерявай очи,
и царавай уши, и царавай гърла, и царавай трахеи и хранопроводи, и царавай бели дробове, и царавай жлъчки, и царавай черни дробове, и царавай панкреаси, и царавай стомаси, и царавай бъбреци, и царавай генетали, и царавай далаци, и царавай сърца, и царавай кръвно налягане, и царавай диабет, и царавай кръвоносни съдове, и царавай вени и артерии, и царавай кожни заболявания, и царавай душевни заболявания. Милост Господи за Твоя народ! Молиме Те за ония, които са по болничните легла, които са по болниците, по хоспита и по други места. Смили се за тия измъчени души, Господи, промисли за изцелението им, благословението. Молиме Те сега, смили се над България, благодариме Ти за доброто време до сега. Молиме Те и за напред да бъдеш милостив към нас. Не ни изпращай големи студове, минус 20 и нагоре, както някъде има, но Те молиме за по-топла зима. Мили се за нас, грешните. Господи, опази България от катастрофални земетресения. Ето пак е имало вчера земетресение на остров Родос. Пази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Смили се над нас. Благослови и нашите управници и дай мъдрост, смелост, дързост да вършат правда, да говорят истината, за да ги благословиш и тях, и домовете им. Благослови Твоите служители, проповедници, свещеници, дякони, уния, които печатат и разпространяват Божието Слово, Евангелие или служебни, богослужебни книги. Ние Те молиме да ги пазиш от всякакво зло, но също така Те молиме от фалшиви учители, от вълци облечени в овчи кожи, които донасят тук лъжливи учения и мамят Твоя народ и заблуждават чадата Ти. Разкривай ги, изобличавай ги за лъжите и измамите. Молиме Те да се смириш сега, Господи, на ония, които са измамени, излъгани, заблудени, да дойдат на себе си, да се опомнят като блудния син и да се върнат при Своя небесен Отец с покаяни сърца, че са съгрешили против небето и против човеците. И Ти си готов и ги чакаш да ги посрещнеш, да ги благословиш, да ги помилваш. Смили се за тия, които са се отстранили от църквата и търсят здраве, спасение, щастие в удоволствията. Там, където са, да дойдат на себе си и да се върнат при Теб. Защото е страшно да загубят вечния живот. И на нас, всеки един от нас, ни пази, Господи, да не се отклониме нито наляво, нито надясно, да не замениме с нищо вечния живот, който Ти си ни обещал, но да устоим до край и да бъдеме там, където си Ти, и да гледаме Твоята слава, която Ти я имаш още от преди създаването на света. Амин. Молиме Те, опази ни и помогни ни да устоим до край. Да, Господи. Молиме Те да благослови всички сестри, които носят името Ана. Амин. Благослови ги, бъди с тях. Радвай ги и помагай им, Господи. Амин. Слава да бъде на името Ти. И сега Те молим да чуеш нашата молитва. Отче святи и праведни, защото ще Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш,
който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, и чрез когото всичко е станало. Заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да се изживи на Христа и царството му не ще има право. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който с Отца и с Отца, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Господи, издигам тези дрехи и тези предмети, молиме се с Твоето присъствие и чрез Словото Божие да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата на болните и страдащите, Душе Святи, и чрез силата на изцелението в Исусовото име, изцели душите им, изцели телата им, освободи духовете им. В името на Отца и Сина и Светия Дух молим това. Амин. Панчо, вземи ни. Ай, може да седнете, ако има някакво видение. Значи ще започвам отзад напред. За дрехите просто чувам глас. За кой? За дрехите, последното. Да. Между тях има хора, които не вярват. Ами вижте, това е обикновено явление. Вие взимате дрехи, научавате, че вашия съсед е болен, отивате при него и му казвате. Помчи, ние се молим за изцеление, болни на едно и там има изцеление, дай една дреха да се помолим и Бог ще изцели. Без да го питате вярва ли, не вярва ли. И понеже почти всички хора, които са болни, търсят начин да спасяват, носите дрехата тук, но няма да стане нищо. Защо? Защо той не вярва? Мой съсед се разболя, на първият етаж живееше, Георги, и аз по същия начин. Вземах една дреха, донесахме тук, помазахме и му за нас ми казвам. Георги, ако вярваш, че Исус е Син Божи, Господ може да те изцели, тази дреха е осветена. И той вика, Петре, не вярвам. Не вярвам. Аз му оставих дрехата и след една седмица той почина. Ами няма да стане.
Запомнете го това. Не дейте да вярвате в лъжливи учения, че Бог изцелява независимо вярващи и невярващи. Нема да става. Може да изцели някой, който Господ иска да се прослави с някой човек, да го изцели и това са отделни случаи. Той, Божия Син, пита, вярваш ли, че могат да сторят това? Той, нали може, без да го пита. И ако човек, да, вярвам, помогни на моето неверие и то става. Защо го пита? Исус го пита, вярваш ли. А не, не се притеснявай, нали, там на едно место се молиме, вярваш, не вярваш, Бог ще изцели. Кажи па. На мене ми се дава, че във всяка бележка трябва да се пише дали тези хора вярват. Какво? Дали вярват? Трябва да фишират вярата си във всяка бележка. Да. Това ми се дава. Предлагате и го питате. Вярваш ли? Ако не вярва, му дайте едно евангелие. Повярва и Господ ще. Не го лъжете, че Бог ще го изцели без да вярва. Това е лъжа. Употребяване на празно Божието име. Е, това е на празно употребяване на Божието. Вярваш, не вярваш, Бог ще те цари. На празно употребяваш Божието име. И знаете какво пише? Къде беше? Второзаконие. Бог няма да остави ненаказан човек, който на празно произнася Божието име. Бог няма да остави ненаказан човек, който на празно произнася Божието име. А ние го произнасяме, вярваш ли, вярваш ли, не се бой, Бог ще ти цари. Е, това е на празно произнасяне на Бога. Третата заповед. Третата заповед, да, може да си я знам. Деси, дето е в Наскоса. Ма тя няма ли си друго име, така ли се казва? Деси. Кой? Десислава ли се казва? Наско и Десислава ли се, как си? Десислава. И Десислава, да. Десислава. Ема ние и така и викат Деси. Вие чувате ли си? Ми чуваме една дума. Непокорство. Командирка ли да си? Често. Старая се да се покорява, каквото ви каже нас. Ама ще ви кажеш. Ще ви го кажа, да. За страха винаги, като се моли, така Господи, така, така и накрая благослови нейните там баща, дедо, така, така, така. И да. Чувам, брат Петре, глас като въпрос. Има ли благословение за човеци, които не вярват, които не вярват. Тих, като ти написал и мен. Има ли благословение за човеци, които не вярват? Има, ако се покая. За нея имам видение, че една жена мете шума. Една жена мете шума. Е, тя се мъчи, ръката, да. Шума са приказките на баба и дядо и майки и баща. Не, на баща и не. Той се работи и си служи. Обаче другите приказки, големи християни са, те си ходят, те са от Евангелска църква, от Врачанския район са. И вярват, брат Христо. Ама колко вярват, аз не знам. Така, за първ път във формата на въпрос до чулото. Пред мен са заявили, че вярват. Нали? Всичките звъди. А и тя, Хавина, тук получи изцерени. Два тук молихме се, но след това се върна заболяването. Вие знаете случай. Защото седи по 10 часа на стола и това седене на стола е причина да получи дископатия. И сега трябва да си смени работата. Ние се молиме, Господи, намери подходяща работа. Тя мете шума. Не знам дали ще отида да мете шума. Но тя ще ни чуе. Добре. Когато се моли за създаване на семейства, тия. Да. И чувам това нещо. За да ги, да ги срещнеш, един с друг, да, да ги срещна. Друг. За да ги срещна, трябва да ги подготвя. Но те трябва да се съгласат за това. Точка. Ами, нали се молят, нали се съгласни да се ожените, вие дето. Имаме кривици, брат Петър, аз понеже, имаме кривици, аз за себе си говоря. Росен, Ясен, Сашо, тия сестри. Примерно, да го кажа за мене, примерно. Преди да съм се ожелал, си имам кривици. Като се ожелал вече, тия излизат наяве. Трябва тия неща, които пречат на бъдещето семейство, да се махнат от мен. Иначе ще се създаде и след това може да се разруши. Но това вече си го говоря от мене, като се разсъждава.
Тя се... Еми, сигурно има нещо в кривици. Или пак... За едно бъдещо семейство... С големи претенции. Брат Димитър мога да каже какви се изиска. Ама какво ще каже? В Новия Завет пише. Какъв трябва да бъде мъжът, каква трябва да бъде жената в семейството. Това нещо трябва да се изпълнява. И ако... Как да не говорите? Ако не се изпълнява, ако идват тук само да се оженят, миналия път и по-миналия ми разказах за един случай, който го описва пастир Зарев. За едно момче, което е много духовно, вярващо, кръстено, новородено и така нататък, и идва, което иска да се ожени. Идва в църквата едно момиче, което е симпатично, казва, че вярва, нали, те се харесват, женят се и когато са се оженили, повтарям го, за да го чуят, точно за тех си от нас. Когато се оженват, тя му казва, виж сега, за да имаме авторитет през моите родини, ти трябва да идваш на нашите събрания, на нашите удоволствия, на нашите веселби и развлечения. И той казва, добре, ще идвам. Само че следващата стъпка е, че аз няма да ходя на църква. Тя спира да ходи на църква. Още следващата е, престани да ходиш на тая група с твоите религиозни там фанатици и той лека по лека се отдърпа от църквата и накрая, нали, Зарев пише, и накрая този младеж остави Бога, но и Бог остави него и се разболява от страшна коварна болест. И той казва, да ще Господ да ме върне сега, ще се върна в църквата, ще се върна към вярата, към Евангелието. И Бог чува молбата му и го изцерява. Но вместо да се върне, той усилва греха още повече. И тогава обаче жена му разрешава да го посещават хора от църквата. И те идват и го питат. Сега, ако в този момент умреш, къде ще се намериш? И той отговаря. Директно в ада. Аз знам, че вратата на небесния рай е здраво заключена за мене. Поради Божията справедливост. Той разбира, че е осъден. Но те му казва, Бог е милостив, Бог може да ти помогне, Бог може да... Не. Нема да. Ама ние се молим за теб. Не се молете за мене, защото ако се молите за мене, все едно да се молите за дявола. Не се молете за мене. Вие не можете да го разберете това, но аз знам за какво става дума. Защото когато за такъв човек се молят, той чувства ужас, когато те се молят за него. Молят се за един, който християнин, който е отстъпил, който хули Бога. И когато се молят за него, той казва, спрете, не се молите за мен. Защо бе? Защото съм окован от веригите на мрака и светлината ме дразни. Вашите молитви ме дразнат. Спрете! И тогава той, наш брат, 50-ната църква, вика жена си и казва, донеси ми една чаша студена вода. И тя му донася чаша студена вода и казва, благодаря ти. Това е последната чаша студена вода, която ще изпия. И аз отивам там, където една капка студена вода вече няма да има кой да ми донесе. Обръща се към мен и казва, ти ме докара в вечно проклятие и с тия думи умира. Ти ме докара. Ето, ожени се за красива жена. Ми затова Господ не ви свързва. Защото хитрувате. Аз съм свидетел на още двама такива случаи. Когато един мой приятел, вярваш, появи се една красавица и вика, айде закъснеме за църква, редовна е на църква. Веднага, щом се ожени, тя му казва, никога не съм вярвал. Като те видях, викам, това мученце ще си го хвана и го питам. Какво се занимаваш? Ами хода на църква, чета Библия. Така ли? И аз хода на църква. Накрая знаете ли какво стана? Тя се разболя от рак. Молихме се за нея, казвам това, което са видели очите ме във видение,
я видях с един голям език, оп, езика се върна обратно. Като се молих, тя се подобре от дърве. След това се влуши и виждам езика отново излиза. Явно тя е хулела Бога и почина. Това е положение. Е, такива семейства Господ не иска да създава. Такива семейства не иска да създава. Това е истина. Това е положението за този случай. И още такива случаи знам. Където пък той се прави на хитрец и колешке, как си прекарвате свободното време? Ами чета Библията, хода на църква. Така ли? И аз чета Библията и аз хода на църква. Къде ходиш? Ами на бачо Киро, доктор Лом, не знам къде. А, така ли и аз там хода? И как не сме се видели? И почва да ходи. И когато се ожениха и минава известно време, и аз го питам, абе как я излагат? Ами вика, много лесно. Те са толкова наивни жените. Питам ги какво обича, какво, и аз казвам, че аз същото обичам, и аз също. А викам, къде си се събудиш, като затвориш очи? А 5 минути вика преди смъртта да се покаже. 5 минути преди смъртта да се покаже човек. Разбрахте ли? Затова Господ не може да хитрувате. Царска дъщеря. Господ няма да ви даде царска дъщеря, ако вие сте дяволски синове. И няма да ви даде царски син, ако вие сте дяволски дъщери. Затова не стават нещата. Затова се опомнете и се огледете. Приехте ли го? Божието Слово, пълното, чисто Евангелие. Или сте приели само това, което имате от него полза? Добре, продължаваме. Колкото повече се увеличават годините на хората, те стават толкова по-претенциозни и затова не могат да си намерят човек. Ема, нека бъдат претенциозни, ама да бъдат според... Сестра Марта и Николай. Да. Какво чувам това казвам? Николай си има родител. Точка. Той така. Той не е сирач. Николай има родител, ама Марта казва сирачето, сирачето. Какво сирачето? Баща ме, майка му са живи беседи. Какво значи сирачето? Сираче значи полусирак, един от родителите е починал. Кръгъл сирак, така, кръгъл сирак, двамата родителите е починал. Неговите родителите са живи, тя сирачето сираче. Бойка Колева. Да. Бойка. Бойка Колева, чуха. Абе, бойчето, малката бойка. А, тя ли е малка? Да. Една дума. Закоравяване. Бойка, тука ли си? Закоравяване. За дрехите го каза. Казвам. Миналата събота съм пропуснал едно видение за този брат, който има жена, която не иска да се ожени за него. И в случая ми се каза да се разделят. Сподели го в понеделник с брат Петър и той каза, че това е редно, защото иначе двамата ще отидат в ада. Ние сме свидетели, тук идваше една сестра, която живееше с един мъж. И аз си казвам, трябва да се озагоните, защото пише в 21 глава на Откровение и 22 така започва, блудниците и прелюбодейте ще бъдат в огненото езеро, това е втора смърт. Това е смъртта на душата. И какво да правим? Ще му кажеш, или се венчаваме, или се жениме, или чао, разделяме се. И тя му казва, вика, до тук сме с тебе, или се венчаваме, или се жениме. И макар, че той не е вярваш, каза съгласен се. Ожениха се, има си едно момиченце сега и си живеят кротко и мирно. Аз съм и казал, другия случай е пък обратното, да, на Боримира там в Учи. Нейната дъщеря води там един
младежко вовец, еми, може ли тук да живеем? Как ще живеете тук? Не може. Тя се тръжка, реве, нема, не става така. И го пита него, ти харесваш ли дъщеря? И ми хареса. А ти ма, харесваш ли го? Харесвам. И му казва на него, доведи баща си и майка ти да се разберем. И не ще, ще вика, той води баща му и майка. И аз ги питам, абе, вашия син е харесал дъщеря ви. Верно ли? Верно. И ми моята дъщеря е харесала сина ви. И какво трябва да правим? Как какво? Подписват в общината, в църквата се венчават и нямат проблем. И вика, ги венчахме и ги оженихме и сега си нямат проблем, живеят си хора. Не може така. От кого зависи? От бащата и майката. Как се живее в едно и аз знам много такива брати и сестри, дъщеря и си живее с един младеж от дома. Ама имат проблеми. Ама няма начин да нямат проблеми. Да отидат и да подпишат. Ама той не иска. Ама как не иска, бе? Отишъл е в дома ти, живее с дъщеря ти и не иска. И той осквернява дома ти. И тая дъщеря осквернява дома на баща си. И знаете ли какво пише закона? Ако такава дъщеря направи това нещо и дъщеря на свещеник жива да бъде изгорена. Така ли пише ми? Ако е дъщеря на свещеник жива да бъде изгорена. А дъщери на пастери си развият байраците и викат, еми, какво да правим, сега е така. Сега е така. Не е така. Никога не е било така. Никога не е било така. Казвай. Така да, Гергин, който иска духовно и физическо изцерение. Значи виждам една каручка с дървени колела. Без кон, без нищо. Просто така каручка. Той има подобрение, но трябва още малко да продължим да се молим, тая каручка да се разглоби. За тези, които крадат чужди имоти, пожар. Сега в момента в Калифорния бушуват страхотни пожари и са Ще дойдат и тук. Ще дойдат, да знаете. Така че... На времето сънувах един сън, че се намирам на Мон Блан. И съм обърнат на север. И чувам от небето глас. Какво виждаш? Една нива добре разорана. Ако се посее, ще даде добър плод. И гласа отговаря, това е Германия. Обърни се кръгом. Обърнах се кръгом. Какво виждаш? Една нива, но има храсти и бурени, които трябва да се изкоренят. И виждам един човек там скуба бурените и режат храсти. Това е Италия. Ако се очисти от мафията, ще даде добър плод. Сега се завърти наляво. Завъртях се наляво. Какво виждаш? Една земя, трън до трън и бодил до бодил. Трън до трън и бодил до бодил. Това е България. Чухте ли? Трън до трън и бодил до бодил. Орете, разоравайте, сейте, жанете. Дано България да даде плод. Ако не даде, с огън ще я изгоря. Това съм чул, това ви говоря. С огън ще я изгоря. Дано да даде. Кво значи да орем? Да говориме. Кво значи да сеем? Да проповядваме. Какво значи да женаме? Да водиме души при Бога. Да водиме нови душички, да ги каниме да повярват. Ако България даде плод, ще бъде благословена. Ако не даде плод, с огън ще бъде изгоря. Сигурен съм, че такива откровения имало в Калифорния. Имало е. Имало е църкви там. Имало е откровения. Обаче те не обръщат внимание, защото минава време на 2-5 години и то не се свършва. Ама когато пророк Еремия говори, говори го 40 години преди да се изпълни пророчеството. Когато Исаия говори, изпълнява се след 40 години. Когато Исус говори, апостолите, че камък на камък няма да остане от 33-та до 70-та година, колко си? 37 години. Тогава се изпълни. Не се изпълнява на същия ден.
Така става, казвай. Така, и понеже тези две видения ги видях преди и молитвата, в началото на молитвата, когато се моли, чувам, елате всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Така, за Таня, която е в депресия и въобще за всички депресирани, молитва. Обаче, аз знам нещо друго, което ми дойде в ума, че за вярващия християнин не може да има депресия. Значи той не вярва. Депресията е вид неверие. Това го знам. Отклонение. За Елия, защитовидната жлеза, виждам охлюв да върви. Охлюв. За пръв път имам такова видение. Какво значи охлюва? Бавно. Обаче аз знам, че за язви и за други неща ядат охлюв. Нали? Даже имаше тук, предлагаха да се отглеждат охлюви, защото ги пращат по чужбина, там ги ядат тук, България не ги... Аз поне не съм ял охлюви, но някои ги ядат. Има лекарства, ама и застави, които се правят от охлюви. Лекарства, застави. Имаш проблеми, заставите нещо. Реклама гледат някакво по телевизия. Да. Емилия и Христина. Значи виждам един много тънък кръст, сякаш от, на съвсем тънки железа е така. И има два кръга, един по-малък и по-голям, който свързва двете пръчки. Като мишена, някакъв вид мишена. Не знам. Кръста е за майката и за бащата. Трябва да се молим и нещо там по-усърдно за тия две момичета, може да има родово проклятие. Пехме в село Дивотино и се молиме там за едно момиче, пълно шизофрения. И за това, и като споменах и казах родово проклятие, усетих голямо помазание и голяма сила, спрях и попитах роднините, вярно ли е, че това е резултат на родово проклятие. Вярно е, защото тя има братовчеди, болни от шизофрения, има леля болна от шизофрения, има чичо болен от шизофрения. И как казват моите братя и сестри ме срещат по превозните средства, няма родово проклятие. Щом човека е повярвал край. Понимаете? Идете в Дивотино и вижте какво е да рече. Нали? Има родово проклятие. Отрича се от родово проклятие, отрича се от наследствената обремененост. Казах ви за тази сестра от ваша кино. Отречи се от това, което баща ти е правил. Бил е чистач на партията. Кажи, почитам, обичам баща ми, но се отричам от престъпленията му. Това е престъпление. Това е повече от убийство. Умишлено убийство. Еми да, отричам се. Формално и резултата е нула. За Калина казах, че виждам жена, която чисти шума, мете шума. За здравка, за слуха. Кой? За здравка, за слуха. Ето. Значи на електроуредите, музикалните, има вход за слушалки. И там има нарисувано едно говорителче. Е, това виждам, говорителчето. А не ви да искаш слушалката? Сигурно става въпрос за слухови апарат. Става въпрос за слушалката, за слухови апарат. Слухови апарат, да. Еми, вижте, като напредне нечуването и с годините, не е срамота да потърсим и слухов апарат. Сега и аз малко не зачувам, ама все още се справя. Въпросът е, че след определен момент и да си сложиш слухов апарат, вече не възприемаш
звуците като такива, а почнеш да чуеш... Значи аз сега трябва да си направя апарат, така ли? Казвам ти, какво ми казаха на мене специалистите? Не съм го измислил, аз казаха ми го специалистите. Преди 40 години заварвам една стъпенка, така съм там от чистата, заварвам и пръска разтопен метал и ми влиза в окото. И почва да ми бърмчи. Пиво, особено нощно време не мога да заспа. Пиво, отивам научен лекар, гледам, вика, опърлил си тук изгоре, но обаче иначе нямаш проблем. Ма как нямам проблем? По цяла нощ не мога да спа. Ма нямаш проблем, човек. Не може, окото ти е добро. И една вечер, както ми писукаше, станах, изправих си и казах. Душе глухи в името на Исус, напусти ухото ми! Изчезна пилкането и аз си заспах. От тогава няма пилка. Той използва случая, за да се вмъкне. По същия начин използва случая страховата нежда. Ако стане катастрофа, нещо премежда, бум! И се настанява. И трябва да се гони. И здравка трябва да го гони, да се махне от ушите. Добре, ето я пак. Пантелей, виждам го в лодка да гребе с Веслава в голям водоем. Ей, слава за Бога! Това е неговия любим спорт. Да се възстанови, да гребе пак. Така. За Петърчо с мултиплената склероза, виждам състезателен автомобил, ама сякаш е детска играчка, ама голяма. Голям състезателен автомобил. Да не би това да му е идол, колата. Да си мечтае за кола, състезател. Той каза, че не иска кола и даже си е продал колата. Той има кола и си е продал. Докато още се виждахме, тук ставаше въпрос, той каза... Ама ви сега, той може да е продал, може, но аз знам от Димчо. Димчо е бив състезател по какво беше, автомобилизъм там, Формула 1-2, бив състезател. И казва, като видя такива коли и като погледна или по телевизия нещо, веднага ми се залепва там поглед. Защо? Старае се да се махна там. Обаче то е дошло като... като дявол, който се е настанил там в главата му, мислите му и като види тия неща, дано да не е с това пепи така, нали, да не би да гледа. И Димчо си каза вечер, не си пуска и си ги гледа тия. Формула 1, Формула 2. Знаеш ли защо нямам книжка? Защо? Точно по тази причина. Защото ако взема книжка, ще стана състезател. И затова нямам книжка. Това е истина. Добре. Така, за тези сестри, които имат проблеми с щитовидните жлези, защото няколко пъти споменава и виждам милосердна сестра. Да станат милосердни сестри, да помагат на други сестри и тогава Господ ще ги докосне и ще ги благослови и изцери. Да бъдат милосердни, не медицински, защото едно е медицинска сестра, друго е милосердно. Милосердни. За вените и артериите на брат Христо виждам метро да се движи в тунел. Не знам какво ще рече. Трябва да почне да се движи с метро, това не е с колело. А как го разбирам, брат? Защото колелото сигурно те претоварва. Претоварват.
Неговото колело е като танк. Тежко е. Тежко. А метрото си седнеш, бърм и те закара, определено. За служителите на Бога ще ги благословя и преблагословя. Амин. За заблудените бял заек е легнал на земята. Не знам какво ще означава. Заек е нечисто животно. Заблудените проповедници. Моли се за удоволствията и чувам, в удоволствията няма спасение. Аз не знам как съм се молил за удоволствията. Да имаме удоволствие ли? Не, не, напротив. За тези, които са се отклонили и са влезли от вярата в удоволствие. Удоволствие. И аз точно тези думи ми се дава. За Отче наш, кога с Отче наш като се молихме, значи виждам молитвата написана на лист и ми се движи пред погледа. По-често трябва да я изповядаме, защото има сила. Отче наш, защото са думи казани от Исус, а Той казва за Своите думи. Думите ми има какво? Дух и живот. И аз съм слушал, за съжаление, евангелски пастири, казват, ние няма да се молим и с Отче наш, защото вече имаме Святия Дух и няма нужда да се молим на Отче наш. Е, това съм го чувал от някои пастири. А това са думи, изговорени от Исус. А Исус казва, думите имат дух и живот. Тия думи имат дух и живот. Защото си мислят тия хора, че когато те говорят, а това е една лъжа, която се разпространява по някои църкви, когато говори на език, Святият Дух говори от устата му тайни на Бога, на Бог Отец. И понеже Святия Дух говори тайни, то няма какво да се молим с Отче наш. Това е лъжа. Запомнете го, от Божия църква разпространява тая лъжа. Когато човек се моли на език, неговият дух говори тайни на Божия дух. За да може да не ги чуе дявол. А не, че Святия Дух е в мене и Святия Дух говори тайни на Бога. Какви тайни между Святия Дух и Бог Отец? Те са едно, нема тайни. Там нема тайни. Това е една лъжа, която се разпространява и аз съм ги слушал, нали? Святия Дух да говори сега от тебе. Как ще говори Святия Дух? Аз все едно, Святия Дух ми е на мене слуга и аз му заповядвам да ми говори. Същото и с тия мантри, за които ви казах. Нареждат на Бога това, което дава църквата да стане милионократно. А как ще заповядаш на Бога, бе? Ама кой си ти, бе? Какво представляваме ние? Ние си нямаме представа какво значи Бог. А нямаме представа, ние си мислиме, че Той не е слуга и ние му казваме, ето, давам 50 лева в църквата, Господ искам да ми се върнат 5 милиона. И Бог веднага ще те послуша и ще ти прати 5 милиона. Веднага. Не се чуваме какво правим и какво говорим. Пак ви казвам, ако тия мантри на тоя финансов просперитет попаднат във вас, напразно произнасяте Божието име. И ще бъдете наказани. Защото писано е, третата заповед си свети брат Христос. Бог няма да остане, няма да остави ненаказан човек, който напразно произнася Божието име. Няма да го остави ненаказан. Така пише. Аз не съм го писал. Казвай. Така, символа на вярата. Помнете тези думи. От символа на вярата. Мислете върху те. Помнете ги. Те са основата на нашето спасение. И задрежте. Виждам един златен кръст, обаче на стената му върху тъмен фон. И
И искам да предложа да се молиме за президента Доналд Тръмп. Тук няма политика, той призна Йерусалим за единствена столица на Израел. И аз се съмнявах, че той е вярващ християнин, но сега съм убеден, че е вярващ християнин. Сега, по въпроса за Йерусалим, това, което казва пророк Захария, ако не се лъжи. Последно време Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опита да го повдигне, ще се изкиляви. Това пише, това ми цитирам. Всеки, който се опита да вдигне Йерусалим, ще се изкиляви. Защо? Защото Господ си има план. Това е. Те казаха там, Йерусалим е столица на Израел от преди колко? 3-4 хиляди години. Ама до сега не е била столица, Тел Авив е столица. Кога е била столица? Не, казвам, преди. Това не е обявена на столица Йерусалим. За наши писници. Ти не си убеден? По новини, по телевизия, предали, не знам, че столицата е Йерусалим. А е Тел Авив. Когато отихме ние сега в Израел и екскурзоводката ме пита, не пита всичките, коя е столицата на Израел и нашите, моите такива приятели там, Тел Авив, аз казах, Йерусалим, а тя каза, слава на Бога! Всеки еврей знае, че Йерусалим е столицата на Израел. А пък палестинците да си знаят какво да си искат те, ако искат и те да бъде. Ама и християните може да кажат, ами Йерусалим е столица на християните, защото има християните. И то не малко християни. Има араби, има палестинци, които са християни. Но според мен, за да се разберат, да направят. Йерусалим света, Йерусалим столица на Израел, а Витлеем или не могат, Тел Авив не може да бъде, защото... Христос казва, че Йерусалим е цар на великия Бог. Той е негов град. 1967 година се води битката за Йерусалим през нощта. И завършва в 10 часа сутринта. И като завършва битката, главният равин на войската взима втората, петата ръка, шофара, рок, отовен, но в другата изсвирва в 10 часа сутринта и казва, Йерусалим е наш и ще остане винаги наш. Тогава се изпълняват думите на Христос. Йерусалим ще бъде тъпкан от език до определеното време. Това време мине. Ако искате да знаете кога сме, значи времето на езиците свърши. И тогава се изпълнява това пророчество, което каза брат пророк Захария. Ами добре, да се помолиме за това момче и ти ще си продължиш. Нека седнат отпред. Елате отпред. Добре. Господи, едно, тази наша сестра стои пред теб и тя има същия проблем за задумяването, но има проблем с родителите, понякога родителите са на правия път, са на грешен път. Сините молим Господи да им помогнеш и да се разреши проблема и по твоята воля. Не по нейната воля, не по волята на родителите, а по твоята воля. Това те молим, Господи, да, ако е волята си тя, да се задуми в този младеж, ние те молим да провери сърцата на родителите. Защото ти променя сърца и вътрешности. И аз съм свидетел, когато като нея дойде при мен едно младо момиче, и каза, това е невъзможно, майка ми не може да се промени.
но след молитвата майка и корено се промени и за това ние ти благодарим. Затова те молиме и тия родители, ако са застанали против твоята воля, промени сърцата. Амин. Ако обаче те са на Божията страна и Божията воля, ние те молиме да промениш сърцето на сестрата. И тя да вземе най-правилното решение. Молиме те, Господи, благослови тази наша сестра. Амин. Благослови да създаде едно истинско християнско семейство, да седим верен съпруг и тя да му бъде верен. Амин. Благодариме ти. Благодариме ти, Господи, се чуваш тая молитва. Амин. Амин. Значи имаше помазание сила в вярва и нещата се оправят. Виждам бяла къщичка едноетажната, прозорец на предната стена, триъгълен червен покрив. Не бой се, не бой се, нещата се оправят. Сега, казвай как си казваш ти. Няма. Сега, по-усно години ще да случва. Само обвинението, че си виновен. И сега е това. Нищо не става във Вселената без Божията воля. Исус казва, че едно враченце няма да падне без Божията воля. Едно синигерче влезна у дома, сатарака го подгони, то се удари в прозореца и загина. Но какво да правя? То не имаше да стане без Божията воля. Затова и твоята баба е отишла, когато Господ е казал, доведете ми душичката на бабата на дявола. Разбрали ли? Нямаш никаква вина. Много хора се обвиняват, много хора. Аз съм свидетел за една жена, която Господ ми каза, че на другия ден тя си премине. И наистина, сънувах се, че тая жена на другия ден си премине. Тя отишла на ливалата, почнала там да пласти, през лятото, паднала от инфаркт и умра. И нейните синове, един е син милионер. Абе, къде отишла там сега, бе, ако си беше? Викам, виж какво, аз знам, че тя щеше да свети. Да беше под насянка в къщи, да беше си седела, ангела пристига, взима и душата и я води при Бог. Не може, разбрави, не си виновен абсолютно за нищо, за това, че бабата си преми. Освободи се от тази. Не бой се. А ние се молим сега за тебе. За милови за един свещен служител, с черно рамо, черно сърце. Мислил ли си да станеш проповедник, свещеник? Не. Ами ако Господ те избрал да станеш, тогава? Тогава да. Господи, молим те за твоя раб Илян. Ето той чувства голяма скръб от загубата на неговата баба и за съжаление обвинява себе си, че той е виновен тя да си премине, но ние знаем, че нищо не става без твоята воля. Затова те молим да го освободиш от този дух, който го кара да се самоосъжда и да може Господи да му дадеш сили да прости на себе си. Амин. Да не се обвинява в нещо, което не е виновен. Амин. Моля те да му помогнеш да се освободи. Амин. Защото съм уверен, че ти не го обвиняваш. Да, Господи. Ние те молиме, Господи, да го освободиш от това самоосъждение. Амин. Да го освободиш от мисли за смърт. Амин. Дух на смърт в името на Исус ти заповядам да се махаш от дял. Нямаш власт и дял над него. Той е Божие чадо и ти нямаш власт над него. Освободи го този дух. Развържи го от тия мисли. Дай му, Господи, да се зарадва в тебе. Амин. Посети го свише отгоре, изпълни го със сила. И зарадвай го и да настане мир в душата му. Боже святи, ти си утешителят, ние сме безполезни утешители. Но те молиме, Господи, да утешиш. Ян и той да бъде утешен и благословен от Тебе. Благослови го, помилвай го, насърчи го и пази го от всяко зло. Амин. Иска да има, мило, ще го помаша.
вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия Духа ми. Амин. За освобождаване на духа, душата и тялото ти от всякакъв лъжлив дух. Амин. За мир в душата ти. За изцеление на духа, душата ти и тялото. Амин. Душе лъжлив, в името на Исус напусти духа, душата и тялото на дявола. Амин. Нямаш власт и дял над него да го лъжи, че той е виновен за смъртта на Бога. Господи, изпълни го със Твоя мир. Амин. Изпълни го със Твоето присъствие. Амин. И му дай съвършено здраве на Бога, душата и тялото. Амин. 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 Прави се път, прави се път. Никой не остава вечно на тази земя. Никой човек не остава вечно на тази земя. Така е, но когато е близък човек, когато много е привързан някой човек и загуби някой близък, нормално. Нали спомняте си, че Исус се продължи, когато му казаха за Лазар. Така че и той се е продължавал. И ние можем да се продължим, каже и се може да се продължава. Господи, моля ти за жера. Ето ти си казала, проверените ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Аз съм от повярваните и демоня тези, които ми да дойдат върху жера. Амин. Да преминат през пръстите на ръцете ми, да преминат през слуховия апарат на главата му и ако има физиологическо увреждане, да бъде възстановено, регенерирано и той да чува. Амин. А този шум, който се повярва очитно да изчезне в името Исус, и в този шум идва от дух, някакъв нечистив дух. В името на нашия небесен Отец ни заповядвам да напуснеш ушите му, браже, да кажа. Амин. Вън от ушите му. Отиви там, където Бог те определя място. Господи, изпълни Словото си върху него. Амин, да бе. Повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Амин. Вярата да бъде здрав в правите на Господ Исус Христос. Моля те, пораси го своята кръв, прости греховете му, очисти го от всяка неправда. Ти изцели тялото. Желай да изпълним и Твоето слово казано от Святия. Твой ученик Яков, а повярвалите да се молят и ако зле страдат да бъдат помазани с масло в Господно си. Ето помазвам Жерар в името на Отца и Сина и Святия Дух за прощане на греховете му, за изцеление на тялото му и за него. Изцели Жерар и помилвай го и запиши името му на небесата, за да ангелите се да го пазят, да го продигат и да му помагат. Амин. Амин. Кораб на каюта и погледа ми се насочва върху кормилото на кораба. Ходиш и на църква, не? Не. Това трябва да ходиш от кораба, е църква. Трябва да почнеш. Това е независимо това. Не. Трябва да плавнете, политиците, едани, когато да трябва да ходиш. Защото там става нещо, което ние имаме. Го знаем, но аз го вярвам. Общението на Христа и Исуса за чисто от всеки грех. Как става това очистване на небесата? Но това общение е присъствието в храма, присъствието между християни. Божия Дух е тук и Той ни очиства, ние ни освещава. Един дядо, Иван, по-долу, по-долу Камарски, на 90 и няколко години, редовно си ходеше на църква и го питам, дядо Иване, чуваш ли? Слушайте, разбираш ли какво се чете там и се проповядва? Нищо не чувам. Аз съм като една кошница, която не събира вода. Но като се сложи по чешмата, се измива.
И затова като си излезна, като дойда на църква, съм отеснен. Но като излезна от църквата, ми става леко-леко. 90 и няколко години беше да бъде. И му става леко-леко. Така и вие двамата идвайте на църква, не казвам тука, където и да е. Но ходете на църква, там ще се освежавате и като излезете от църква, ще бъде леко-леко, като на дядо Иван. Той ще живее в писаката и че дано там вече да си намери въобще на големия си. Да. В писата си нещо си да си. В писата. И там има църкви в писата. За втория брат, да. Тя ме следва. Тя ме следва. Е, точно това. Ето каютата е да се качи в хора. Добре. Друг имам. Петър, аз искам. Добре се. Покажи какъв е проблем. Ами, извършно време, където трябва да се върна. Господи, ето тази здраво днешна някакво геологично присъствие. И тя намира няколко яйца в дома си няколко път. И ние знаем, че мъжгатите се занимават с яйца, осквернявах ги, за да осквернат тези, на които са ги нарязали. Но също така знаем, че на празна хлеба няма Господ да я изпълни, а може и да я върне на главите на мъжгатите. И затова те молиме да защитиш децата и ти магиотнически душе, който и да си, откъдето да си праща, сега ти заповядвам в името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, да се върнеш там, откъдето са те пратили сестрата, да я напуснеш. Амин. Напусни. Духай. Напусни душата. Напусни тялото. Амин. Напусти дома и. Амин. Отиви там, където Бог е на място. Не се връщи и обрежи други душа. Ако нещо този демон е обредил в сестрата, Господи, регенерира и възстанови и опази я от всякакво зло, да настане мир и радост в душата и да настане мир в дома и. В името Христос. Амин. Амин. Подозираш ли, че някой може да те кълне нещо? Да. Подозираш ли? Да. И какво ли чете ги слабо? Да. Господи, молиме те за съседите на сестрата. Ето тя подозира, че те ги правят тия неща. Молиме те да ги промениш, да им се откриеш, да нападне страх в душите. Да нападне страх в домовете, за да се покаят като магиосниците в Ефес, за да не погинат душите. Амин. Молиме те, Господи, нека Твоя дух и Твоя ангел да бъде изпратен там и те да бъдат притиснати до стената и да дойдат до покаяние, за да не горят във вечния огън. Защото ние четем в Откровение, 21 глава. Магиосниците ще бъдат в огнен презер, от това е втора смърт. Молите, мили се и на тия човеки, промени ги. Амин. А сестрата я бронирай с огните брони на Святия Дух. Никакви клетви и никакви стрели да не я докосват, но стрелите да изгарят в огъня на Святия Дух и да не могат да я докоснат. Амин. Еми, околотици са, кухери и долопоклони. Помазвам терапията в тази и тази да бъде корен, и тази и тази. Ами. Теодора се обърна. За кой? Теодора. Теодора. Теодора.
писа за Теодор и Павел. И Павел, и за мен, и за мен, и за мен, и може, и за мен, и за мен, и за мен, взеждани, които се поздравят в Алина, и двете са грешки в Алина, и една да се отива, трябва да се стръгва. Ремон, Георги, Макал. Георги, Макал, един друг Георги, Боги, и молитва, не имаш с нашето събрание. Трябва се моля за тях. Еми, не може ли, може се молитве, ама не може сега ти тук едно списък и нови молитви. Ама не може, ще дойдеш на цялото на църква. Дига сега и ми каза, тоя, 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 тоя да се моли. Ама ти знаеш и колко болни има. Доплеш, а болницата е пълно с болни. Нито ги знам, нито ги познавам, нито са покаяни, нито са вероятни, не ги знам какви. Ако те са участвали в схемата на Георги Бакалов да ограби хората, не може, няма нищо да стане. Знаеш ли колко народ те ограбят? Колко народ те ограбят? И то е някаква схема, ама то е тази схема да я правил чрез хората. Добре, се помолим за тебе, ако Бог да се смири на те. Но не мога да ги издържам. Една жена, втора жена, трета жена, болна от ръка. Господи, молим те за Бойка да я освободиш от тая немощ, от тая обърканост и да й помогнеш да идва на време на църква. Ето тя иска да работи. Как ще работи, като ще отива на края на работното време? Как ще работи, като отиваш на края на работното време? Така ще бъде и врал. Ние свършваме ти сега идва. Молим те, Господи, да я освободиш. Да се стегне, да се ляга на време, да става на време. Моля те, Господи, промени я. Освободи от този дух, който я върти и я лъже. Промени сърцето й. Помогни и спаси душата. Молим ти за тия свещени, които умират болни от рак. Мили се за тях, дай им спасително покаяние. Ако са извършили смъртни грехове, да ги изповядам, за да не погинам душите. Помогни им, Господи, мили се за тях. Амин. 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 Стегни се малко. Ама стегни се, ама не може да ми идваш на Амина, вика на Амина, на Амина. Църква се вика Амин и той идва на църква. Господи, освободи от това нечестивец, който я слуши. Влез в името на Исус нечестивеца. Бъд! В името на Исус нечестивеца. И влез! И влез! Освободи я! Освободи я сега! В името на Исус! Амин. Алилуй, слава. Напусти сърцето й. Напусти душата й. Напусти духа й. Напусти тялото й, душа речици, на последно май, в името ми. Амин. Амин. Дяло стрела, помоги. Ама нека клепа, бе, нека ми да се... Ти да ми да не помеш. Ви ти си черно кой? Аз? Ами да, може да обрече си ярко. Даде ми ще гостемотата да не е на ухе. Ами нещо лъжливо обучение. Толкова добре. От едно към тази жаба, тъсто си мога на лъжни. Нека си приела вече той по мен. Погледай се какво е. Ами ще обрадам. И оттам на тия две котки не зоречи. Ама, разгони ли ги плаха? Не, тя е оттам. А, не са ограда. Ужумте си да. Не бой се, не бой се, тия котки са някакви топове. Да дадем хала на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Продължаваме нашите размишления. Откровение, глава 2, от 18 до 28 стих. До ангела на Тиатирската църква пиши. Това казва
Божият син, който има очи като огнен памък и чието нозе приличат на лъскава мед, зная твоите дела и любовта, и вярата, служението и търпението. И че последните ти дела са по-много от първите. Но имам това против теб, че търпиш жената Изабел, която нарича себе си пророчица и която учи и прилъгва моите слуги да блудстват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая, но не иска да се покая от блудството си. Ето, аз скоро ще тръщна на болно легло и ще туря в голяма скръп по нея, които прелюбодействат с нея, ако се не покаят от нените с тях дела. А чедата й ще убие смор. И всичките църкви ще познаят, че аз съм, който изпитвам вътрешностите и сърцата. И ще дам на всеки от вас според делата му, а на вас останалите в Тиатир, които не държат това учение и които не са познали дълбоките работи, които те наричат на Сатана, казвам, няма да наложа на вас друг товар, но дръжте онова, което имате, докато дойда, и на тогава, който победи и който се пази до край, за да върши делата като моите, ще дам власт над народите и той ще ги управлява с желязна тояга. Те ще се струшат като гранчарски съдове, както и аз получих от отца си и ще му дам зорницата, който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава отче благи. Благодарим ти за тази възможност, която ни даваш, да се сърбираме в името на Твоя възлюбен син, да отдаваме хвала на Твоето име, да се получаваме от Твоето слово. Молим ти се, ръководи нашите размишления, онова, което научим от Твоето слово, да го изпълняваме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпените. Той умря заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе в слава и царува до вечни векове. И ни ти се молим, Отче благи, в Неговото име тази вечер, ти да очисти всичко това в нас, което пречи на пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат. Ни желаем да изявим истината, която си ни открил чрез Твоят възлюбен син, че Той е спасителят на човешката душа. И затова ти се молим, чрез нашия живот, чрез нашето говорене, чрез нашата обхода, да представим тази истина на другите люди и ти да действаш духа си, да пожелаят, да приемат в своя живот Твоят възлюбен син Господ Исус Христос за Твой Спасител. Това е нашето желание и ни желаем да възвеличим името му пред нашия народ. Благослови ни според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Това моли в Неговото име. Амин. Това е третата църква,
към което Бог отправя Христос своето писмо и казва: до ангела на Тиетирската църква пиши. Тиетир, това е основан град от Селев I, един от генералите, които наследяват империята на великият завоевател македонец Александър. Те разделят цялата империя. Това е един от тези генерали и то основава този град като гранична крепост, която да се пази границата. Това е Селев от 130 до 280 година той управлява. Тиетир се упоменава и на друго място в Дела на апостолите. Може да си спомнете първата християнка, която е в Европа, това е Лидия, нали? Тя е от този град Тиетир. И тя има търговско представителство на Тиетир в Филип. Какво продава? Морови плотове. Там се имало много добри производители на плотове и много добри, като бойджи и се бойджи. Морови плотове, това е царските плотове, това са мантиите на големите управници. Именно Лидия, това е в град Тиетир. Тук за първи път вече се споменава Христос, споменава своето име, Божия син. Писмото и той изпраща това послание до Тиетирската църква. Така казва Божия син. И какво има? Представя себе си, който има очи като огнени. Значи трябва нещо да се прочиства в Тиетирската църква, а и нещо да се очиства, да се прогази, да се отхвърли. И нозете му са като лъскава мед. В оригинала е халколиван. Това е една сплав от мед и злато. Значи такива и Христос се представя с тези качества, които той притежава, но те са отправени в съгласие с онова, което трябва да се прави в църквата в Тиетир. А това е, че има духовно смесване на нещата. Търпиш. Характеристиката е много добра на църквата. И сега, ако има такава църква, не ще задаваме. Какво казва той? Знаят твоите дела. Какво казват за делата? Любовта, вярата, служението, търпението, че последните дела са повече от първите. Значи расте в производство на дела, но търпиш заедно с това, търпиш и една лъжеучителка, лъжепророчица. Изавела. Значи църквата в Тиетир има духовни проблеми. Изавел, някои историци смятат, че е нарицателно име. Самата пророчица не е това име Изавела, но се предполага, че това била една бивша служителка в храма на Диана Артемида Афеска, защото в Тиетир имала прочут храм именно на тази Диана. Тя е била служителка там. А тези служителки в тези храмове са блудствали с тези поклонници. И тя също нещо продължава да го прави вече, като приела, че Христос е
по-добър Бог, отколкото Диана. И отношението, което има другите, е, че търпиш люди, които вършат нещо, което е нередно. Какво е това лъжеучение? Което много се разпространява в наше време. Защото ние сме спасени чрез вяра. И сега може да се правим всичко, ние сме спасени. Това антиномизъм, така се разпространява в наше време, че вярващият е освободен от грехът вече. Той няма власт над него, можем да си вършим всичко, което ни искаме, защото сме спасени. И затова се разпространява това учение. И аз, тези модерни учения, които са, имат корените още от първия век в християнството. И там Сатана се мъчил да вмъква тези лъжи, да отклонение от истината. Именно, че може да блудстваш заедно с другите, защото ти си освободен, плътта ще бъде хвърлена, изгния там, няма да оказва никакво влияние. Важно е духът, а ние сме вярващи. Можем да си вършим каквото искаме, защото грехът не ни владее. Ние показваме с нашите действия, че ние владеем грехът. Именно това Христос казва, че не се изпитвали какво да божите на Сатана. За трети път тук се казва, си споменава името на дявола Сатана. Другото лъжеучение, което се вмъква чрез тази жена, това е на николаитите. Може да се принасят жертви, може да участваме в жертви и идолослужени, защото ние сме свободни и всичко. И се промъква, че свещениците са малко по-добра категория, класа от християните. Тези две отстъпления са в Титирската църква. Не се научили дълбните. И тук вече има Господ спазва закона си. Защото ние сме под благодат и много люди смятат, че може да не спазваме закона, защото сме под Божията благодат. Вече Божията благодат ни дава време да се покаем. И точно това казват. Давах и време да се покая, а тя не иска. Значи това е Божията благодат. Дава време за всеки човек да се покая. Но като не искаш, следствието тя ще се разболее. А после децата й ще умря. Нали сме пък нове завет? Нали сме под благодат? Защо Христос постъпва така? Благодата не отменя законът. Това е, което трябва да разберем. Благодата е именно тая благодат, това благовреме, което Бог дава за всеки един човек. И че не държи сметка за нашето незнание, което сме вършили грех, но заповядва да се покаем. И като се покаем, Бог, ето, смилява се за нас. Не носим наказанието от това, че сме съгрешавали под закона, като сме не знаели. Той е благодатен към нас. Това е неговата благодат. Спасяване
отвръщани не според греховете ни, а според Неговата милост. Това е благодат. Но благодата не отмени законът. Ние не може да се грешава. Така дава риторично въпрос апостол Павел. И сега сме благодат да грешим ли? И точно това права в Титир. Те продължава да грешат, защото сме под благодат. Но грехът осквернява човекът. Един осквернен човек не е съд за Божия употреба. Той не може да бъде употребяван, защото е скверно. И Господ иска да не съгрешаваме. Иди си и не съгрешавай, защото Божията благодат ни прощава греховете. Христос заличава греховете ни. Но какво ни заповяда? Не съгрешавай. Не можем да престъпваме законът. Последва тя ще си понесе наказание заради своето непослушане, а децата й сте умъртве. От защо пък децата? И такъв е законът. Законът, какво в четвър, мисля беше четвъртата заповед там, Бог дава, наказва заради греховете на бащите до трето, четвърто поколение и след това го повтаря в Изход. 34 глава казва: Бог дълготърпелив, много милостив, прощава грехове и беззакони, но не обезвинява виновни. Виновен е, че си понесе наказанието. Това е законът. Законът е свят. Защо? Бог е свят. Всичко това, което казва, е свят. Законът е свят. Законът е справедлив. Законът е добър. Важи за всички. Няма изключение. Христос беше прие себе си ролята на грешник, който претърпява наказанието. И защо? Наказанието за греха е смърт. Христос го понесе. Защо? Защото законът е добър. Той важи за всички. Законът е съвършен. Но законът е духовен. Това е законът. Не можеш да го нарушаваш. Защото ако нарушаваш закона, ти отхвърляш Бога. Той е свят, той е съвършен, той е добър, той е праведен и законът е такъв. И как ще нарушаваш закона? Казваш, аз съм свободен от закона. От какъв закон си свободен? Няма да умреш, ако вярваш от това. Свободен. Христос те освободил. Зато той получи смъртта. Той умре за мен, умре за теб. И ние сме свободни от смъртта. Точно това казва Христос. Който е жив и вярва в мен, няма да умре. Защо? Ми той умре за мен. Аз няма да умирам. Но законът е свят. Аз трябва да бъда свят. И ми като не съм свят, какво да правя? И ето тук какво е Божията благодат. Аз не съм свят. Ама той действа чрез духът си и ми освещава. Той ми освещава. Ама трябва да отида при него. Ама как ще отида, как ще ме освещава, като върши грех. Грехът е беззаконие. И така, законът е този, който ни показва как трябва да живеем ни като светии. Е така е законът. Еми ние не можем да го изпълняваме. Защо? Защото не сме станали духовни. Законът е духовен. Ние трябва да станем духовни и тогава ще изпълняваме закона. Ама как ще сме духовни? Чрез Святия Дух. Ние претендираме всички, че сме кръстени със Святия Дух. Ами Божията любов какво? Изляна в сърцата ни. Чрез кого?
чрез Святия Дух. Значи тази Божия любов е вътре в мен, чрез Духът. Аз вече съм духовен, но вече резултатът е съвсем различен. Какво казва? Ще излея Духът си и ще ви направя да разбирате ме Словото ми. Защо не четете Словото и размишлявате върху Него? И казваш, аз не го разбирам. Ами казва, нали си кръстен със Святия Дух? Какво няма да разбираш? Пътят на спасението е много лесен и ясен. И се разбира и от най-малкото дете. Какво? Повярвай в Исус Христос. Еми, що не повярваш? Как да не разбираш? Е това, което е, иска Бог. Да вярваш в Синато. Ама аз не разбирам и към много нещо. Ами ще духът, като влезе духът в теб, той ще направи да разбираш Словото. И точно това обяснява Христос на Никодим. Ти си учител Израев. Ти работи трябва да ги знаеш. Ма вика, как ще стане? Ми трябва да го знаеш. Защо? Защото е писал в Словото си. Ще излея от духът си и ще ви направя да разбирате Словото. Той казва, как ще стане? Ми трябва да го знаеш, защото духът е вътре в тебе. И Бог описа много подробно онова, което прави духът в нас. В книгата на пророк Езекиил 36 глава. И там четем: ще поръсе върху вас чиста вода и ще ви очисти. Не ще ни потопи във водата, а ще ни поръси чиста вода и ще ви очисти. И ще вложи в вас какво? Нов дух. Ще отнема старото сърце, ще вложи ново сърце. И ще ви направи да разбирате Словото ми, да вършите заповеди, да вършим всичко това, което ви се. И тук идвам, ето Божията Бога. Не вече аз върша това. Божият Дух, който е вътре в мен, той върши. Аз не мога да обичам враговете. Защо? Ми те са врагове. Не мога. Старото естество не обича врагове. Той иска да си отмъсти. Но Божията любов, тя обича всички. Тя обича и мен, обича и вас. Защо? Тая Божия любов е вътре в нас вече, чрез Божия Дух. И тя обича и враговете. И това е, което Бог прави. Това е Божия закон. И не можем да кажем, ама ние сме свободни от закона. Не сме свободни от закона, защото ние сме под Божията благодат, а Божията благодат действа чрез закона, за да може да ни освещава. И така. Сатана, тук се споменава именно и на три пъти в Свиненската църква, там казва дявола, към Пергамската църква говори за Сатана и тук за Сатана. Каква е целта? Сатана иска да смъкне греха вътре в църквата, да смеси, да не бъде чисто. И тогава може да действа вътре. А как ще стане? Като смятаме, че сме свободни от закон. Можем да си вършим всичко, но престъпваме закон. А законът е свят. И накрая Господ дава едно увещание. Увещава и обещава. А вие, които сте останали в тези, дръжте здраво. Дръжте здраво. Онова, което имате, дръжте го здраво, докато дойда. И тези, които устоят до края, казваш, че им дам власт. Те ще владеят останалите. И вижте,
Христос ни издига на Неговото ниво. Казва, както аз получих от Отца, така и вие. Както аз устоях, каза, ето какво. А на такова, който победи и който се пази до края, за да върши дела чисти, като моите, и да ще дам власт над народите, той ще ги управлява с желязното яга. Те си се струшат като грашарски съдове. Това е от Псалом 2. И там се казва това за Божият син, царът, който получава властта от Бог Отец. Ще дам власт на този. Ще има сила да управлява, но не като пастирска тояга, а желязна ръчка. Желязна тояга с власт, сила. Както и аз получих от Отца си. Значи ние получаваме тази власт, както Христос получи от Отца. И така, който има уши да слуша какво Духът говори към църквите. Какво ни говори Духът? Не можем да смесваме скверното с чистото. Не можем да смесваме доброто с злото. Не можем да вършим неща, които Бог забранява в своя закон. В четвъртък имам група изучаване на Библията и там някой вика, защо ти казва, обясняваш така, по-друго не сме слушали. Ми викам, има едно определение за свещеника, което го дава Бог в книгата на пророк Малахи. От устните на свещеника трябва да пазят знание. От неговите уста народът иска законът, защото той е посланик на Бога на силите. Това ти трябва да даваш закона, истината, което да. И законът, когато Бог казва нещо, той го обосновава. За това става така. Защо забравя да нямаш други богове? Той казва, защото други няма. Аз съм, други няма. Затова ти не можеш да имаш други, защото няма друг. Той обоснова. И там, понеже стана се въпрос за употребата на виното, викам, защо? Викам, защо ние, викам, не пием? Защото Словото казва, че сме цари и свещеници. Що му казва Словото, значи така. Ама свещеникът, като влиза в Божия дом, му е забранено да пие. Не може да влезе пияни и да е пил вино или ракия и да влиза в Божия дом. И ние, какво казваме? Ние вярваме, че целият свят е Божия дом. Ние сме, викам Божия дом, и той е навсякъде пък. И като си Божия дом, как ще пиеш тогава? Е това причината. Това е мотивът. Не можеш като си свещеник в Божия дом да пиеш. И ти ние сме навсякъде свещеници. И тук не можеш да дойдеш пиян тук и да смяташ, че си свещеник и може да си вършиш. Няма такова нещо. А що целият свят е Божия дом, защото той е негово творение, а ти си в този Божий дом и Бог те поставил да си свещеник, не трябва да пи. Бог прави нещо и изявява мотивът, защо го прави това нещо. Ти си такъв, защото Бог казва това. И ти не можеш да се грешаваш, защо Бог казва, че следствията са от грехът са тези. И затова ти трябва да се пази от грехът, защото ти носиш последствия. Някой да е видял закона за привличането на нещата? Не. Ама той си действа.
дали си го виждал, дали не си го виждал, дали го опазиш или не го опазиш, то не е за физик, то си действа. Може да се хвърлиш от петия етаж и да се прибиеш. Ама аз не признавам. Еми, може да не признаваш, ама последствие да се задълче. Затова Бог, като отказва нещо, той го мотивира. Защо е казано? И тук казва, ти смесваш нещата. Не можеш да ги смесваш, защото Бог не ги смесва. И затова Бог ни обещава да стоим твърдо и неотклонно в неговата истина. И затова казва, на тези, които не са проникнали, не са се увлекли да търсят тълбините на Сатана, да стоят твърди до край и да устояват, докато дойде, казва се. И ние чедим, стоим, чакаме всеки момент Христос да дойде. Бог да ни благослови. Амин. Баща нас небеси, сърдечно сме ти благодарни за Слово, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Него. И сега ти се молим, че Боги благослови всеки един от нас. Дава ни силата Духа, да можем да устояваме и да посрещнем с радост идването на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на век. Амин.